Добър вечер! Добър вечер на всички! Чуваме ли се? Я напишете. Напишете, моля ви. Дали се чуваме? Супер, но така всеки понеделник. Не е всеки понеделник. Ало, чуваме ли се? Аз не виждам картина все още. Не знам какво става с този Facebook стрим. Да, някои ме чуват. Той никадърник не може да плейва от телефона. Няма значение. Свикнали сме, няма да мога да го гледам. И така. За съжаление, няма мога да гледам какво се случва. Добре, добър вечер. Аз съм Светлин Наков и както често се случва, се появявам, за да разказвам някакви неща, свързани с програмирането и някакви неща, свързани с това как да станем програмисти, как да станем софтуерни инженери. И темата тази вечер е фокусирана върху това как да станем JavaScript разработчици, т.е. програмисти с един от най-така търсените в света езици за програмиране и най-така най-популярните, най-бързо развиващи се и така нататък езици. Именно JavaScript. Може би трябва да тръгна от историята, че JavaScript започва от един език за web скриптване, след това той започва от фронтенда, започва от това да правим малко по-красиви нашите уебсайтове. По-късно, лека по лека, JavaScript се превръща в един език за сервер сайт разработка, по-нататък за мобилни приложения, за десктоп приложения и въобще става универсален език за разработка на софтуер. Така че това е много хубава професия, ако се захванете с JavaScript програмирането. И така, приготвил съм ви няколко неща, като не всичко успях да събера в тази презентация. Първо ще поговорим малко за езика, как става програмист, как става JavaScript програмист конкретно. Няколко думи за езика, може би, и след това ще оставим за вашите въпроси. Разбира се, ви по всяко време може да задавате въпроси и да... ние ще ги записваме, натрупваме и ще се опитваме да отговаряме в някакъв един момент. Ето, вече тук вече има някакви въпросчета натрупани. Добре. И така, как се става JavaScript разработчик или JavaScript програмист и както се става всеки един програмист. Разберете, повтарям го 1750 път. Няма такова нещо като .NET програмист, Java програмист, PHP програмист, стендата. Има хора, които могат да програмират, има хора, които не могат да програмират. Ако човек може да програмира, той може да програмира на много неща. Ако човек е некадърен, той е некадърен в много области. Тоест, номера не е как да станем JavaScript разработчик, защото това са едни 5-10% от професията, а как да станем разработчик. Тоест, човек, който може да програмира добре, човек, който знае технологиите, който знае бази данни, който знае функционално програмиране, обектно-ориентирано програмиране, въобще програмиране, да остава да научи само някакви си JavaScript технологии, там някакви Angular, пък Node.js, пък Express, пък не знам си какво. Общо взето, това е малката част, може би 10% от професията. Така, първата задача е да натрупате умения по програмиране. Как става това? Ами, програмирате. Записвате се на курс, четете книги и програмирате. Много часове. Моята препоръка, няколко хиляди часа. Нали, не искам да ги уточнявам. Някои хора се хващат по-бързо, някои по-бавно. Няколко хиляди часа са ви много добри и удачни за някакъв съвсем начален старт. Оттам нататък, освен уменията по програмиране, което включва да пишете код, да пишете цикли, масиви, работа с типове данни, работа с данни, работа с различните видове неща от софтуерното инженерство, писане на методи, на класове, структуриране на кода в JavaScript, става просто там за разни модули и други патърни и така нататък. Когато се научите да програмирате, това е една база, която ще ползвате идните доста години напред в вашето ежедневие. Оттам нататък трябва да си развиете алгоритмичното мислене или по-скоро паралелно. Значи алгоритмичното мислене е способността от даден проблем да стигнеш до работещо решение. Нарича се още математическо мислене, инженерно мислене, такова мислене обикновено имат физици, математици, програмисти, въобще умните хора, които са в нашия технически и дигитален свят.
Алгоритмичното мислене се развива много лесно, с много, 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 много задачи. Решаване на задачи до дупка. Ние в софтуери го правим с няколко хиляди задачи, които решаваме по време на първите няколко курса от нашето обучение, което е между 1 и 3 години. Разбира се, освен да програмирате и да може да мислите алгоритмично, ви трябват фундаментални знания и умения от компютърните науки и софтуерното инженерство. Това са неща като програмирането като цяло, това са неща като структури от данни, като алгоритми основни, работа, примерно, да може да имплементирате хеш таблица, да може да работите с базови алгоритми, да кажем там, сортиране, търсене и така нататък. Оттам нататък ви трябват някакви неща от компютърните науки, като концепции, фундамент на функционалното програмиране, особено силно важно е в JavaScript, концепции от обектно-ориентираното програмиране, концепции от базите данни и неща от софтуерното инженерство, като например комуникация по мрежата, web протоколи, HTTP протоколи, протокола и нещата около него, предаване на данни, стримове, сокети и подобни неща, концепции за паралелно програмиране, асинхронност и така нататък, особено важно се в JavaScript, концепции от рода на как се прави фронтенд разработка, работа с графика, работа с цветове, работа с координатни системи и много, много, много други неща, които не мога в момента да изброя всичките. Така че това са фундаменталните знания. Това са знания, които всеки един добър програмист ги знае, ги е натрупал по някакъв начин през годините, но не всички тези знания може да ги натрупате изведнъж. Те се трупат лека по лека. Те се трупат по време на вашето, как да кажа, на ваш опит с компютрите и програмирането. И те са свързани с много писане на различни видове приложения. Примерно за мобилното приложение ви трябва концепция за фронтенд, трябва ви координатна система, работа с изображения, работа с event-driven програмиране, което е, нали, от основите на софтуерното инженерство и така нататък. Освен всичко това, през годините ще натрупате умения за планиране и работа и на задачи, изпълнение на работа с source control системи, неща като Scrum, Kanban, процеси за разработка, неща като работа с GitHub и подобни неща. Така че това са фундаментални неща. И това е може би 70-80% от цялото знание, което един програмист има, и то, забележете, не зависи от език. Повтарям, 80% от знанията и уменията на един програмист не зависят от езика и платформата и технологиите за разработка. Те просто могат да пишат код, те могат да програмират, те владеят софтуерно инженерство, те могат да правят веб приложения, те могат да правят мобилни приложения, те могат да правят десктоп приложения, те могат да правят да работят с бази данни, да работят с ORM фреймворци, да работят с комуникация между системи, разбират от софтуерни архитектури, разбират от управление на проекти и задачи и роли в екипа и така нататък, разбират от тестване, и това са все фундаментални знания, които ги има и в JavaScript, и в Java, и в C++, и в какъвто език да ползвате, ако ще е PHP или Embedded C. От там нататък идва момента на JavaScript технологиите и много хора тръгват. Дай сега тук ще науча Angular, ще науча React и не знам си какво, и става много велик. Не ставате много велик. Ставате велик напак. Ставате много велики, ако сте минали първите 3 точки и научите това, или пък наобратно. Научите това, JavaScript технологиите, но добавите първите 3 точки. Защото некадърник, който не може да пише код, който не може да програмира, който не може да мисли, в комбинация с всякакви технологии, е доста голяма болка в софтуерната индустрия и трудно първо ще намерите работа и трудно ще си я задържите, ако въобще някой вземе. Така че овладяването на JavaScript технологиите е нещо допълнително, нещо в повече. Да, необходимо е за започване на работа. Да, ключово е за започване на работа. Да, ако искате да почнете като JavaScript програмист, ще ви искат да може да правите JavaScript фронтенд с някаква технология, да може да правите JavaScript бекенд с някаква технология, да може да чувъркате из дома, да може да работите с Node.js и Package Manager, NPM, да билдвате приложения, да деплойвате и така нататък. Но много важно е и фундаментално е на първо място да може да програмирате и да мислите алгоритмично. Това е абсолютно за всички езици, технологии, въобще професии от софтуерната индустрия.
крайна сметка, първите 4 точки са за старт, т.е. за да достигнете ниво стажант, ниво започване на първа работа, а истински JavaScript програмист или истински програмист става с практически опит, т.е. с 5-10 години здраво бачкане по проекти, реален практически опит, решаване на задачи, правене на нещата по грешен начин, учене от грешките, правене на нещата след това по правилен начин и така нататък, така нататък. И това нещо отнема обикновено години наред. Така че трупането на практически опит е всъщност може би половината от цялото нещо, но с първите 4 точки може да стигнете до ниво започване на работа в софтуерна или някаква друга IT фирма. И така, да поговорим все пак малко и за JavaScript. Какво е JavaScript? JavaScript почва от фронтенд разработката. Значи на времето имаш HTML и CSS, HTML като език за рисуване на някакви неща в браузъра и CMS като език за стилизиране на някакви неща в браузъра, т.е. отцветяване, шрифтове и така нататък и да направим нещата красиви. В един момент се появява JavaScript, това е в далечната 90 някоя година, тогава браузърите бяха още Netscape, нещо, което вече не съществува. Java скрипта беше правен от доста повлиян от езика Java, но правен за web и така нататък. Имаше там несъвместимости между браузърите и такива неща. И JavaScript, то беше обзето език за скриптване, т.е. да чувъркаш нещо из страничката и да направиш малко по-раздвижване. По това време властваше технологията Flash, с която се правиха шарени неща, анимации и подобни. И JavaScript въобще не беше популярен, но лека по лека, стигайки до HTML5 платформата или съвременната web платформа и съвременните web технологии, стана лека по лека, стана дума и за те наречения съвременен или modern JavaScript, който означава JavaScript, който вече е направен кадърно, който вече работи на всякакви платформи надежно, бързо и както се трябва, и който става за сериозна разработка на сериозни приложения. В един момент се появи и сървърния JavaScript с този Node.js, нали? И там нещата станаха интересни, защото JavaScript спря да бъде език за браузъра и почна да бъде език за всякакви приложения и за много сериозна, заради своята асинхронност, за много сериозна сървърна бекенд разработка. Лека по лека JavaScript прерасна в платформа за фронтенд разработка, заедно с другите технологии от HTML 5 платформата, с дома, който прави едно дърво на елементи в веб страницата, появиха се библиотеки като jQuery и други, с които се прави юзер интерфейс, появиха се UI тулкитове, като да кажем jQuery UI, неща като Kendo UI на по-късен етап, WebX, JQ Widgets, Easy UI и много-много подобни. Преди това имаше разни други фреймворци, Dojo, какви бяха още, съм ги позабрал от старите времена. И това нещо беше, как да кажа, стария JavaScript. Тоест на времето JavaScript-ерите или JavaScript front-end developer-ите се занимаваха с тези неща. Всъщност думата front-end трябва да я поясня, защото тя създава много недоразумения, конфликти и неща, с които може много да се чудим. Какво означава front-end? Означава нещата, които се виждат от потребителя. Или с други думи, потребителски интерфейс. Нещата, които са по екрана, са фронтенд. Нещата, които са на сървърите и опазват, обработват данните, те са бекенд. Фронтенд девелопър означава две неща на български. Означава човек, който прави уебсайтове и работи предимно с HTML, CSS, Photoshop и такива инструменти. Той реже HTML-а и евентуално бута малко JavaScript и някакви JavaScript библиотеки, стил покажи като кликна е този бутон, покажи нещичко. Това е едното значение на думата front-end developer. Така. По-нататък, по-адванс front-end developerите се занимават с JavaScript web разработка, което на по-ниското ниво означава да чувъркаш из дома, да сменяш някакви елементи, да работиш с jQuery, което беше на времето много популярно и напоследък все повече изчезва, и да работиш евентуално с някакви тулкити, примерно да направиш табличка, да направиш акордионче, да направиш някакви уиджети. И такива неща, такива хора има в почти всеки екип за софтуерна разработка, където има веб-базиран
юзер интерфейс. Примерно в нашия екип в SoftUni, нещата, които се правят по сайта, се правят от JavaScript фронтендъри. Оттам нататък, следващото ниво е JavaScript Frameworks Developer и това са коравите JavaScript програмисти. Нивото от тук до тук е доста голямо. Т.е. ако тези може да ги наречем JavaScript за игравачи и може и да не са някакви exceptional програмисти, да поназнаиват малко от кодване, тези тук вече, които работят с Angular, React, Ember, Vue.js и другите JavaScript front-end фреймворци, те обикновено са по-корави, по-сериозни, по-така добри и много по-с дълбоки знания програмисти, които вече правят много сложни приложения с хиляди, дори десетки и стотици хиляди редове JavaScript. Така че това са доста по-сериозни девелопери. И това е фронтенд разработката. От там нататък JavaScript в един момент започва да става и платформа за десктоп разработка. Защо? Защото пишеш веднъж и рънваш на всички платформи. Това беше голяма мечта, на времето се опитваха да го правят с Java, все още сега с Java не е мудно. Microsoft са доста напред с десктоп разработката, но за съжаление поддържат само Windows, с техния XAML, който е прекрасна технология, но само на Windows, или поне доскоро. И се появиха неща като Electron.js, които дават кросплатформ десктоп приложения. Примери за такива може да сте виждали Slack. Това е едно приложение за чат, страшно популярно. И Visual Studio Code. Това е едно приложение за писане на софтуер. Това е едитор като за JavaScript и за други езици. Така че фронтенд JavaScript разработката е свързана с правене на юзер интерфейс. Тя започва от простички неща, стил намери ей тая кутийка, вкарай този текст в нея или смени ей този CSS стил. Това са обикновените сайта G, ги наричам аз, ниското ниво JavaScript разработчици и стига до сложни така бекенд разработки, като Angular 2, Angular 4 девелопери, React Redux, Flux, стека Vue.js, Ember.js и има още 5-6 там, Knockout и подобни, които са общо взето различни алтернативи, както и фронтенд технологиите на Метеора, който е пък един цялостен фреймворк, за него ще стане дума след малко. Та JavaScript фронтенд разработката е нещо такова. Сега само за да ви покажа за какво става дума, все пак дайте да бутнем малко JavaScript. Отварям някаква страница, да кажем страницата на софтуни, натискам F12 и цъкам тук конзола. И се появява JavaScript конзола. И аз мога да напиша нещо на JavaScript. Например, let A е равно на 5. Съжалявам, че не написаха. И питам колко е. И тя ми казва 5. Или мога да кажа console.log от A. И се появява 5. Тоест JavaScript е скриптов език. Ние пишем команда, JavaScript изпълнява командата и връща резултата. Това означава скриптов език. Нали? Мога да дефинирам функция. Function, примерно calc от i и тя връща return и плюс 5. Примерно. И сега мога да кажа, я ми кажи какво е калк и то вика, калка е функция. Я извикай калк с числото примерно 20 и връща 25. Мога да кажа let result е равно на калк от 20 примерно по 2 и сега резулта ще има стойност 50. Виждате какво означава скрипт. Пиша нещо, то ми отговаря. Пиша друго нещо, то ми отговаря. Пиша А, то ми дава 5. Значи имаме променливи, имаме възможност да правим логика. Примерно напиша цикъл for let x е равно на 5, x по-малко от 100, x плюс плюс, правя for цикъл и казвам console.log от x. И това нещо отпечатва това. Това е те наречения front-end JavaScript. Сега какво мога да правя с него? Ами мога да правя, че само да видя тук дали има jQuery, има, мога да намеря някакви неща по екрана, например с тази библиотека jQuery, която е заредена в момента и нещо да ги направя. Например, ето това мога да видя, че е H3. Щом е H3, мога да кажа $че от H3 и това ми връща някакъв селектор, някаква съвкупност от някакви заглавия. И мога да кажа точка remove, махни ги тези. Какво стана? Изчезнаха. Забелявате ли всички заглавия? Изчезнаха. Мога да кажа сега мога да дам F5 да презаредя всичко
Така. И в момента заглавията ги има. Нали така? Какво мога да правя с JavaScript? Мога да кажа jQuery.attribute и да кажа примерно background запетая не атрибут, а ще дам CSS и ще кажа background-а да е примерно red. Това става, направих червени всички хединги. Вижте какво става. Някакви такива неща мога да направя. Или пък мога да кажа селектирай всички хиперлинкове и ги направи тях червени. Това са всички хиперлинкове. Или мога да кажа селектирай всички хиперлинкове и нека плавничко изчезнат за 500, за 5 секунди. Явно не е така. Фейда. Fade out от 5 секунди. И лека по лека, вижте какво става. Залязват и си отиват. Вижте какви неща мога да се правят. В случая, аз какво демонстрирам? Демонстрирам работа с JavaScript и jQuery. jQuery е библиотека, с която ръчкам в дома. Какво е дом? Ами ето това е дома. Значи на всяка една HTML web страничка, която е заредена в браузъра, съответства едно такова дърво, в което имаме елементи и в тях има други елементи. Виждате ли, ето например в това има други дилове. Ето това се нарича Document Object Model. Примерно това мога да го изтрия и то се изчезна. Ето това хедър мога да го изтрия и той се изчезна. Сега мога да изтрия ето това и то се изчезна и остана само футъра в момента. И в този футър сега мога с JavaScript и да кажа намери ми футъра. Дай да видим дали ми го намира. Намира ми го. Щом го намира, мога да кажа дай ми CSS от background. Background, само ще увелича малко. Запетая и да кажа yellow. Вижте какви неща мога да се правят. Това, което ви демонстрирам, е в момента JavaScript frontend. Т.е. JavaScript в браузър. JavaScript освен в браузъра, има и на други места. Ето сега ще отваря Command Prompt и пускаме Node. Това е технологията Node.js. И мога пак да си пиша 5. Мога да кажа A е равна 5. Той вика, добре. Я ми кажа, какво е A е 5. Let Hix е равна 10. Колко е Hix? 10. А колко е A плюс Hix? 15. Супер. Я да направим един for цикъл. Let I е равна 0 и по-малко от 100. И плюс плюс. Да кажем, и console.log оти. Отпечатахме числата от 0 до 99. Това е серверен JavaScript. Това нещо работи на веб серверите и генерира някакъв код. Сега аз мога да си пиша и функции, тук ще го пиша, че ми е по-лесно. Функции, значи това, което ви показах в черния прозорец, беше backend JavaScript. Мога да направя функция. Сега JavaScript е функционален език, което е много готино. Например, мога да кажа let f е равно на функцията, която приема параметър x и връща x по x. Това е функцията, квадратичната функция. И казвам f, то вика функция. F от 5, супер, 25. Понеже JavaScript е функционален език, може да пишем и по-интересни неща. Сега ще ви покажа. Може да правим функция в JavaScript, която се казва, да кажем, counter. И тая функция, вижте какво прави, казваме let x е равно на примерно 0 и вътре казваме return функция, връщаме нова функция, която ретърва x и преди това го увеличава с 1. Така. Сега какво написахме? Написахме функция, която връща в резултат от своето изпълнение друга функция всъщност. Сега ако кажем let c е равно на counter, тая функция counter ще се изпълни, ще се създаде тая поле x и ще се върне нова функция, която съдържа това нещо. Сега имаме c,
C какво е? C е функция. И сега ако извикаме C, 1, C, 2, 3, 4, 5. Какво направихме? Това, което ви направихме, се нарича closure. Значи аз имам един брояч C и колкото пъти го викам, той се увеличава. Т.е. това нещо има състояние. Ето това е, нали, една от парадигмите на функционалното програмиране, което е част от софтуерното инженерство. Това го има и в други езици. И това се нарича функция от по-висок ред, която връща като резултат от своята работа друга функция и затваря scope, и това нещо се нарича с думата closure. Ето това е малко по-сложно програмиране, нали? Може дори да я направим анонимна функция, ето по някакъв е такъв начин. Let f е равно на, ето тази функция, така, да кажем ff, и ето тази функция я извиквам. Вижте колко интересно стана. И сега ff какво е? Ff е вътрешната функция. И ако я извикаме, почва да брои. 2, 3. Значи, вижте ли какви интересни неща. Значи функция, която връща функция. Нали? Функцията може да приема като параметър функция и така нататък. Това е интересно за нареченото функционално програмиране. Стига толкова с примерите. Сега мога ви покажа и други интересни неща. Например, че JavaScript смята грешно. Ще ви покажа. Ето. 5 плюс 1, 6. Ето това нещо плюс 1 става нещо друго. Иска да ви покажа нещо. Ей такова. Опа! Това плюс 1, резултата е това. Някой вярва ли? Защото аз не вярвам. Така. Това не е проблем на JavaScript, или поне не е директен. Така смята микропроцесора. Въпросът е, че се ползва тъй наречената IEEE 754 floating point аритметика. И това също е част от компютърните науки и всеки един добър програмист го знае. Не говоря за калповите програмисти, с такива е пълно, говоря за добрите програмисти. Всеки един добър програмист знае за floating point аритметика, за числа с плаваща запетая, за аномалиите, защо те смятат вярно, какви са решенията, какво правим при когато смятаме с пари и не искаме да имаме аномалии. И това не е част от езика JavaScript. Аз искам да се върна малко ето тук. Спомняте ли си, като ви казах, човек, който може да програмира, може да пише код. Човек, който има алгоритмично мислене, може да измисля решения на задачи и на проблеми, т.е. да решава задачите, които му дават на работа. Неговите ръководители. Човек, който знае основите на компютърните науки и софтуерното инженерство, много добре знае защо онова число плюс 1 дава грешен резултат, защото той знае за IEEE аритметиката, за floating point, за мантиса, за експонента и такива неща, които се учат в общо взето computer science учебните заведения, каквото е, например, софтуни, каквито са, да кажем, там държавните университети, особено по-добрите, каквито са там Stanford, MIT и така нататък. JavaScript технологиите нямат нищо общо. Да, ние го наблюдаваме от JavaScript, но ние това нещо може да го наблюдаваме и в C-Sharp, и в Java, и в PHP, и в други технологии. А практически опит, това е вече работа по продакшн проекти, което е най-ценното за фирмите. Общо заето, ако имате 5 години практически опит, никой не ви пита за първите 4, защото ви няма как просто да не ги знаете. Невъзможно е да го правите и да не се научите. Както един готвач, ако 5 години е бил в кухнята, няма как да не знае как се загрява маслото в тигана, няма как да не знае как се реже салата. Нали смисъл, той през това време се научил. Ще или не ще. Така че първите 4 неща те се подразбират в обявите за работа. Като говорим за обяви за работа, искате ли да цъкнем и да видим все пак, значи, примерно отивам в JobSpec, което е един от големите портали за работа, и тук за ключови думи избираме JavaScript. Така, и натискам Search. Какво получаваме? Senior JavaScript, Frontend JavaScript, дайте отворим първите 5. Какво изискват да знаете тук? Изискват Single Page Applications. Тук няма никакви технически умения. Поне 3 години Successful JavaScript Applications. Т.е. тук ви казват, че трябва да знаете тия неща. Съжалявам за звука от кафе машината. Тя реши сама да се пусне. Изобщо не ме е питала дали искам. Може би трябва и тегля шалтера, но това е. Така. Как се става JavaScript разработчик? Ами, това те го считат, че го умеете. Ето тези неща.
Не ги пише, но се приема. Както един, ако ви наемате един човек, който знае английски, вие не му казвате изрично, че може да прави изречения на английски, че знае английската граматика, пък че знае думички на английски, пък знае основните глаголи, пък знае основните не знам си какво, ви просто казвате, трябва да знае английски. И тук казва, трябва да е девелопер. Или 3 години опит. Или еквивалент на тези 3 години опит, защото може да ги нямаш 3 години опит, но да имаш такива знания, си ги натрупа от някакви курси, от някакви практически проекти, които си правил извън работа. И тук казва, ще трябва да разбираш от React и Angular и другите му платформи за които стане дума. Така, да видим една друга обява, на която случайно попаднах. Тук ти казват Full Stack JavaScript Developer, че какво трябва да прави, трябва да разбира, тук ви казват, трябва да... това е голямата тъпотия, която всички пишат. Тук някоя HR-ка, която е завършила там в някакъв глупав университет, е решила, че трябва да имаш бакалавър, само че тя самата не осъзнава, че в нейната фирма, защото може да отидем да проверим, 70% от хората не отговарят на тези изисквания. Тоест тези, които е наела, не отговарят на тези изисквания, обаче за новите тя ги слага. Просто за украса. Той е ред, го забравете, това е тъпотия. Всъщност хората искат знания, умения и се надяват, че виждате ли ти, ако си завършил бакалавър или магистър по компютър сайенс, все нещо ще ти влязе в главата. Или по математика или физика. Демек, това мога да ви го преведа. Искат ето това. Описано с други думи. Всъщност. Искат алгоритмично мислене. Така, от тук нататък AngularJS, пък Bootstrap, пък Selenium, пък не знам си какво. Тук обикновено пак няма много технологии. Тук по поредния Frontend JavaScript иска All Pay Design Patterns, пък JavaScript, пък не знам си какво. Тук пак няма подробности. RESTful, React Redux, Node.js, WebSocket и подобни. Тоест, виждате ли колко малко внимание обръщат на технологиите на самия JavaScript в една професия за JavaScript. Тоест, основните неща са какво? Трябва да знаеш отлично JavaScript. Окей. Тук всъщност ти казват, че трябва да можеш да програмираш отлично, да имаш алгоритмично мислене, да имаш поне част от тези базовите неща и разбира се, фокусът е върху JavaScript като език и технологии. Така, оттам нататък ти казват обектно ориентирано програмиране, т.е. да знаеш фундамент на софтуерното инженерство и компютърните науки. Оттам нататък ти казват Design Patterns, което е част от софтуерното инженерство. Казват ти, че трябва да имаш Git, SVN и подобни вършен контрол системи, което е част от софтуерното инженерство, както и част от практическия опит, който се трупа не само като работиш на работа, но и като правиш примерни проекти, докато се обучаваш. Нещо, което е софтуерни много държим. Трябва да работиш с много проекти и да се адаптираш за променящи се среда. Отново, това са неща от софтуерното инженерство, но и са и личностни качества. Оттам нататък искат RESTful Web Services, това е пак концепция от софтуерното инженерство и WebSocket, това е концепция вече от JavaScript фронтенда и бекенда, те са посредата. Оттам нататък искат React и Redux, това са вече конкретни JavaScript фронтенд технологии, тук е изискването, искат Node.js, JavaScript бекенд технологии. Оттам нататък искат Continuous Integration и методологии за разработка, това е част от софтуерното инженерство и така нататък. Виждате ли, всъщност мисълта ми е, че ето това, което ви е дарил на екрана. Ако го умеете, ви сте програмист и помежду другото сте и JavaScript програмист, което няма голямо значение и с лекота ще се намерите работа поне за стажант, ако ви е повече опита за по-сериозна позиция, например mid-level или Senior Developer. Така продължаваме следващата позиция за работа. Какво искат? JavaScript, HTML, CSS, Modern Web Frameworks, Large Scale Single Page Apps, HTML 5, дъра. Тук става въпрос предимно за ето тази позиция. Тоест за Frontend JavaScript Developer до ето тук. Предимно ето тези неща, които имате. Т.е. сте научили прекрасно HTML, CSS, JavaScript, Bootstrap и тези неща. Айде JavaScript може да не е прекрасно, ако може да чувъркате в дома неща, които ви показах преди малко, да работите с jQuery и други библиотеки, да понаразбирате малко и други библиотеки, да сте чували евентуално за някои от тези. След като ще се намерите, ще паснете на такъв род позиции. Те са много, нали? Тук няма да ги превеждам едно по едно.
И да видим последната, което отворих. Това е Senior JavaScript Angular Developer, който трябва да работи с REST сервиси, да прави responsive дизайн, да работи с Sage App, с JavaScript DOM технологии, да разбира от Angular и React.js, да разбира от Require.js, от браузъри файл, от Webpack и такива системи и инструменти за JavaScript, да разбира от jQuery, което е написано грешко, горките тези пак са дали на HR-ката да пише, тя не знае как се пише, да работи с Node.js, което е написано грешно, слава богу JavaScript не е написан грешно, с Grunt да работи, с Gulp, той и това е написано грешно, с Unit Testing, което е част софтуерното инженерство, с фреймворци като Mocha и Karma и Jasmine и подобни, и така нататък, и така нататък, и така нататък, и забележете опит с Java, което няма много общо с JavaScript, но има много общо с програмирането. Деме, какво ти казват? Всичко ето това, което съм ви написал в тая обява. Добре, продължаваме напред. Бяхме стигнали до JavaScript фронтенд разработката и говорихме, че JavaScript е платформа за разработка, която е базирана в фронтенд частта си върху HTML5 платформата. HTML5 като платформа включва в себе си езика HTML, последните му версии, CSS, и JavaScript, както и те нареченото DOM дърво и разни API-та, като например API-то за Session Storage и Local Storage, API-то за работа, да кажем, с сокети, Web сокети, Web комуникация, работа с Ajax и всички тези неща. Тоест HTML5 като платформа е нещо много голямо, много обемно. Сега ще се опитам HTML5 платформ, което включва много неща, те наречената web платформа. Само да се опитам тук да покажа долу-горе какво включва като технологии. Значи това са неща като разни API-та, инструменти и подобни. Не мога да намеря май точно HTML5 платформата. Може би трябва да вляза на платформа HTML5.org. Ето това е HTML5 платформата. Това е езика HTML, DOM, JavaScript, или това е другото име на JavaScript, нарича се още ECMAScript. И разни неща, като API-то за работа с Canvas, за Web графика, за Scalable Vector график, пък MATML, пък Web Animations, пък всичките му CSS фичери, пък всичките му медийни API-та за плейване на разни мултимедии, пък API-та за нотификация, пък за скрим, за чанелинг, за API-тата за не знам си какво. Вижте ли за какво става дума? Ето това, Storage API-тата и File Access API-тата, API, работа с WebSockets-и и Real-Time Web комуникация и подобни неща. Работа с HTTP протоколите, криптиране, HTTP 2 и така нататък, и така нататък. Това е Web HTML5. Много хора си мислят, че HTML5 е всъщност езика HTML. Не, HTML5 е платформата, езика HTML, другия език за стилизация CSS и третия език за програмиране е JavaScript. Така че HTML5 платформата е нещо много богато и под Web Frontend Developer обикновено се разбират ето тези неща върху платформата HTML5. Тантата JavaScript може се ползва за десктоп, както вече ви казах, и примери са Visual Studio Code, чат програмата Slack и много други, които са кросплатформи и работят. JavaScript може се ползва за mobile. Това е много тренди. Защо? Защото има много мобилни платформи и ако искаш да правиш едно приложение да работи на iPhone и на Android, единственият ти вариант е да го напишеш на JavaScript или на някакъв друг кросплатформен език и технология, да кажем на Xamarin с C-Sharp или нещо от сорта. Сега в началото мобилните приложения с JavaScript се правиха с една тъпня, която се нарича на времето PhoneGap, после го отделиха като open source проект Cordova. Но това нещо всъщност пуска един web браузър в твоя телефон и с разни библиотеки като jQuery UI, Mobile Angular UI или има и други, рисува по екрана. Това е бавно, грозно и не окей. И не е native. Оттам нататък се появиха фреймворците за native JavaScript разработка. Тоест езика е JavaScript, но платформата е native script,
която си има Android binding, която си има iOS binding и така нататък, и всъщност ти пишеш native приложение, но с JavaScript, т.е. ползваш класовете и функционалности апитата, които ти дава iOS или Android или там Windows Phone или другата платформа. React Native е подобна технология. Titanium от край време си е подобна технология. Тя може би една от първите. Meteora е нещо, което е много интересно. Ще говорим за него малко повече. Това е един фреймворк, който е универсален. Той е и за web, и за десктоп, и за фронтенд, и за бекенд. И ползва най-съвременни технологии, като реактивно програмиране, като WebSockets и комуникация между фронтенд и бекенд компоненти. Т.е. работи в Node.js от страна на сървъра и в браузъра от страна на клиента. Ionic е една от най-използваните платформи за web разработка. Тя също е умно направена и не е толкова бавна. И така, това е един цял свят, това са едни професии, но истината е, че много по-често се пишат native приложения, отколкото такива приложения, т.е. шанса да пишете на Java за Android и на Swift или Objective-C за iOS е по-голям, отколкото на JavaScript. Но това е тренинг. Вижте JavaScript колко неща хваща. Хваща бекенд, хваща фронтенд, хваща мобайл, хваща десктоп и хваща фулстек. Какво означава бекенд разработка? Вече обясних, че бекенд разработка означава да правиш софтуер, който работи на някакви сървъри в някакви дейта центрове, и там той се занимава с съхранение и обработка на данни общо взето. Например, ако вземем за пример Facebook, Facebook фронтенд приложението е писано на JavaScript с технологията React.js, Redux, Flux и всичките ми там целият стек на Facebook. А бекенда е писан на PHP плюс други технологии, не само PHP, но в началото е писано на PHP, оттам нататък почват да ползват и други неща. Но в JavaScript света, бекенда се пише с технологията Node.js. Това е сървърен JavaScript, най-черната кутийка, която да показах преди малко. И тя е много бърза технология, асинхронна и т.н. Някои си мислят, че JavaScript, понеже скриптов език е баян, нищо подобно. JavaScript си е страхотно бърз, невероятен, прекрасен език за програмиране. И Node.js се разчита на NPM като Package Manager, където има толкова много пакети, че може да се загубите и направо да се чуете какво се случва. Мога да ви покажа, примерно пускаме Common Prompt-а и примерно отиваме тук, създаваме една директория тест на някаква, влизаме в нея и пишем npm install, примерно Karma. И вижте какво става, сега той Package Manager казва, той иска Karma, това минуса е, че non-pub. Между другото, npm е толкова баден, че може да починете от трагедия, от чакане от тен татък. И всъщност той тук прави едно сканиране на репозиторите, вижда, че карма пакета зависи от някакви други и всъщност Node.js е много модулен, той е асинхронен и той е много бърз като изпълнение. Пишем на JavaScript и предимствата, ако пишете Node.js, е, че обикновено ползвате и на клиента, и на сервера JavaScript и по този начин правите хубави неща. Вижте колко време отнема npm install карма. Тук има нещо сбъркано в тая package management система. Съжалявам да го кажа на феновете на JavaScript, но нещо се обърка. Не може едно npm install karma да отнема минути. Да, верно. Инсталираме ето тези всички пакети, които зависят кармата, депендва на това, то депендва на това, което се депендва на това и на това, и има dependency tree. Да, и все пак, може би има начин да се оптимизира това. Оставям го на девелоперите на NPM, например, могат ето това всичко, то го зипнат в един файл и просто да си стои на сървъра и когато го поискаш, просто да ти го изплёква и да ти го назипва. Сега, да не ми обясняват, че не може. Просто са, да не казвам некадърни, но не са се постарали достатъчно. Както е, ще се сблъскате с всички тези неща, когато почнете пишете на JavaScript, ще се сблъскате с плюсовете и минусите, плюсовете, че е скриптов език, че е слабо типизиран, нали няма статична типизация. Минусът е, че не ти гърми на момента, гърми ти рънтайм, ако ти гърми или по някой път не работи, но не дава грешка, което е много неприятно и т.н. Ще работите на бекенда с инструменти като Grunt и Gulp за билдване на системата, Bower за Package Management, Bubble за транспилация, т.е. когато имате стар, искате в браузъра да работят някакви неща, които браузърския JavaScript не поддържа, разни браузерify и Webpack package
такива системи за пакетиране на целия проект, който да кажем 250 файла, го пакетира в един цял JavaScript файл. Така, това са доста инструменти, за които няма да влизам в дълбочина, но накратко JavaScript има различни версии. Например, има ECMAScript 5. Това е стария JavaScript, забравете го, ако някой ва кара да пишете на това, бягайте далече с бързи крачки, защото е тормоз голям. Там нататък излезе ECMAScript 6, или те наречения модерен, съвременен JavaScript. Фанаха езика и го цивилизоваха, защото езика имаше големи проблеми, големи пропуски, липси и така нататък. Лека по лека излезе ECMAScript 2015, след това ECMAScript 2016 и 2017 и така нататък. И сега сме обзето на ECMAScript 2017, само че браузърите не го поддържат това нещо. Примерно Chrome или Internet Explorer, то вече няма такъв браузър, да кажем Edge или Firefox, не поддържат съвременния JavaScript и всъщност вие пишете на JavaScript, минавате през база Babel, след това през Webpack и това нещо ви генерира един огромен JS пакет, който е да кажем 500 килобайта JavaScript и това нещо браузъра го зарежда и чете. Такива са технологиите в бекенда и те са доста по-различни спрямо фронтенда. Всъщност и във фронтенда се ползва Webpack, абе те са навързани общо заето. Инструменти се ползват и за бекенд и за фронтенд, докато Node.js се ползва само за бекенд. В бекенд разработката имате много сървърни фреймворци, да кажем като Express.js, който работи за web приложение, Socket.io, което е за WebSocket комуникация, Mojito, пък Meteor. Meteor е full stack фреймворк, той е много сложен, има много неща навързани като технологии, Min, Stack, Sales и т.н. и т.н. и т.н. Не мога да ги изброя всичките. Та, JavaScript програмистите много често като база данни ползват MongoDB и ползват Node.js като runtime среда и често пъти Express.js, но не винаги Meteor не ползва Express.js за такава среда, която сервира web съдържанието. Така че, какво става? Имаме JavaScript Frontend Developer, който е Till Stipsighted.js, Till Single Page Application, JavaScript Desktop Developer в друга професия, JavaScript Mobile Developer трета професия, JavaScript Backend Developer и когато комбинираме всичко това, получаваме Full Stack JavaScript. Какво означава Full Stack JavaScript? Това означава програмист, който пише на JavaScript от страна на сервера, ползвайки да кажем MinStack или MernStack или MeteorStack, който пише от страна на клиента с различни технологии и който прави цялостни приложения, които се занимават с управление на данни, с управление доставяне на web съдържание, пише сервиси, след това консумира сервисите, рисува юзер интерфейса, прави мобилни приложения, прави десктоп приложения, прави web базирани single page приложения и така нататък, и така нататък, и така нататък. Това са общо взето най-търсената професия full stack developer. Т.е. full stack е обединението на JavaScript frontend и JavaScript backend. Дали. Защо се нарича full stack? Защото ние говорим за стек от технологии. Представете си, е така, имаме Node.js, върху него имаме Express, върху Express имаме MongoDB и оттам нататък имаме някакъв REST интерфейс, от страна на клиента имаме Angular.js, който работи с HTML долу и CSS и с Bootstrap. И какво се получава? Получава се една такава купчина от технологии, които работят заедно и са взаимосвързани. Както в един автомобил, нали, имате капето, върху него имаме задвижващи някакви елементи, носещи елементи, някакви шаси, върху тях има, да кажем, някакви колела, има някакви задвижващи системи за тези колела, имаме двигател, той е свързан с горивната система, с електросистемата и т.н. и т.н. Както в една кола има много технологии, които се взаимодействат, за да я накарат да работи и се движи, по този начин и в JavaScript имаме и в тези платформи Full Stack имаме огромно количество технологии, да ги наречем компоненти, които работят заедно. Например, те наречения MinStack, Min е съкращение от MongoDB, това е буквата M, Express.js, което е такъв сървър за web. Web разработка от страна на сървъра, сървър сайт бекенд, Angular, а
и Node.js. Значи Node.js е runtime средата на сървъра, Express.js е нещото, което сервира HTTP съдържание и обработва HTTP заявките от страна на клиента. MongoDB имаме като технология за съхранение на база на данните в JSON формат. Това е NoSQL база, така, от тези съвременните, модерните, да наречем NoSQL база. И Angular е фронтенд технологията, която работи в браузъра. Тези трите работят на сървъра, т.е. работят на един компютър, а тези тук работят на друг компютър. Т.е. ви програмирате програми за два отделни компютъра. На единия, да кажем, телефона, от който или таблета, от който ти спускаш приложението и го виждаш, а другия е бекенда. Това се нарича. Това са бекенд технологии. Всичките тези. Те, разбира се, тия са само намалени. Освен тях ти ползваш Grunt, Gulp, Webpack и още 48 такива. И Angular, JS, това са фронтенд технологии, които са JavaScript базирани. Тук, разбира се, имаш и HTML, за да рисуваш по екрана, имаш CSS, много често някакви CSS фреймворци като Bootstrap и така нататък, така нататък, така нататък. Това беше най-известното нещо, с което стартира Full-Stack JavaScript. Значи Mongo Express, Angular и Node.js. И хората казаха, е, той Angular е дърво, дай ще го сменим с React, че бил по-бърз, че бил по-лек, не знам си какво си. И казаха и направиха MernStack, което какво е? MongoDB, Express, Node.js, обаче за фронтенда библиотеките са сменени с React и Redux. И Flux. Това са библиотеките и технологиите на Facebook. Ако някой е ползвал някога през живота си Facebook, и е виждал, да знае, че вътре има React. React е една технология, с която Facebook рисуват по екрана много бързо и обновяват компонентите по готин начин. Не мога да обясня за 5 минути. А Webpack, например, е инструмент, с който билдваме една система. От една купчина такива JavaScript файлове, писани на ECMAScript 2017 или някаква по-нов с всякакви технологии и инклюдване на файлове. От 2000 файла получаваме един JavaScript файл с този Webpack и то на стария ECMAScript 5, който работи безопасно на всички видове браузъри. Това е един сложен процес, отнема някакво време и тънтатък, което пак обикновено поддържа и hot deploy, такова, като седмица да променя момента и тънтатък, тънтатък, тънтатък. Сложно е. Сега може би най-новия стек, който е тотално различен от предните два. Предните два много се приличат. Те са на 80% еднакви. Само вместо Angular се ползва React и Redux в Merm. А тук се ползва Angular, иначе бекенда е Node.js, Express, Angular и MongoDB. Така, Meteora е, това са трите най-популярни full-stack стекове за full-stack JavaScript разработка. Meteora е някаква отделна технология, която е базирана на Node.js, тя не ползва Express, използва Socket.io, базирана е с разни неща, дайте видим за девелопъри. Документация, да видим някаква. Meteora общо взето ползва доста неща. Може би трябва да дам Meteor гайда. Общо взето Reactive Programming, Full-Stack и те си имат собствени технологии. Много, много, много неща са в този React. Много неща са навързани като технологии, разни линтове, разни вюта и рутинги си има базирани на тяхното flow router и т.н. Т.е. там е една друга екосистема. Или с две думи, ако знаете това или това, имайте предвид, че това е нещо друго. Това е общото. Общото е, че трябва може да програмирате. Общото е, че все пак бачкаме с JavaScript. Общото е, че все пак пишем функционално програмиране и че имаме full stack, т.е. JavaScript на сървъра и JavaScript на клиента. Ето няколко думи за MernStack. Това е на Facebook. Общо взето около Facebook екосистемата. И тук има пример как може да започнем да работим и да пишем с този Mern. Това е пък сайта на MernStack, където те прокламират, че най-якото нещо е било да работим с тези четири технологии и много други около тях, нали? И така нататък.
Та, освен това, значи видяхме, че всъщност JavaScript програмирането всъщност е преди всичко програмиране, не може без него, алгоритмично мислене не може без него, малко или много, софтуерно инженерство и компютърни науки, например веб технологии, например баз данни, например концепции за комуникация, концепции за мултитрейдинг, т.е. много паралелно програмиране, концепции за обектно ориентирано програмиране, концепции за функционално програмиране, концепции за и така нататък, така нататък. И някакви JavaScript технологии, които може са адски разнообразни и едва ли някой ден ще знаете всичките от тях, освен ако не работи последните години с там това, но имайте предвид, че скоростта, с която излизат нови технологии, е по-голяма от скоростта, с която може да ги учите. Следователно, ставайки JavaScript програмист, вие се задължавате ежедневно да учите нови технологии и на няколко месеца да се сменят технологиите. Неизбежно. И така, да, има JavaScript фронтенд програмиране за сайта G, има по-сериозно JavaScript програмиране с Angular, React, Vue.js, Ember и така нататък, има JavaScript за десктоп разработка с Electron, има JavaScript mobile фреймворкици като Ionic и React Native и примерно Native Script, което пък е българска технология. Аз съм много горд, че това се прави в България, доскоро от една българска фирма, но я купиха едни чужденци. Node.js, което вече е в бекенд разработката, имаме Node.js, NPM, разни инструменти като Grunt, Gulp и подобни и много наброй сервер-сайт фреймворци като Express, Socket.io и така нататък. Имаме MinStack, MerStack и Meteor, които са full-stack JavaScript неща. Значи, за да научите тези JavaScript технологии, ще ви трябва примерно половин година, може би е достатъчно за някакъв старт. Но при положение, че може да програмирате, за което ще ви трябва поне една година здраво-здраво бачкане по 10 часа. Зависи, може да са 2 години по 4 часа на ден, нали? Не е задължително да е по 10 часа на ден, но е много бачкане. Значи нашата професия е трудна, става се бавно, с много труд се става програмист, какъвто и да е програмист. Но след това се отплаща, защото има хубави заплати, приятна работа, огромна свобода, много лесно може да смениш работа, ако не те кефи или ако не ти е допада и така нататък, така нататък. И как да станам JavaScript developer? Ами няма да лъжа, най-лесният начин е да запишете в софтуни. Ами защо? Защото ние сме го мислили това нещо много, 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 много години и сме го правили, правили, правили и имаме учебен план, който започва с безплатен курс, кандидатствате, получавате един безплатен курс по основи на програмирането, който в момента може да изкарате с JavaScript, Java, PHP или някакви други езици. След това идвате на приемен изпит и ако го приемем, ако го вземете, имате право да учите в софтуни. Скарвате един тех модул, в който учите програмирането малко по-сериозно, т.е. сега това трябва да го навържа малко с тези предните неща. Значи, натрупване на умения програмиране, това нещо го трупате тук и в тех модула в курса Programming Fundamentals, както и през другите, но по-малко. След това натрупването на алгоритмично мислене го трупате тук, тук в този курс най-вече и по някъде в професионалните модули. Овладяването на компютърните науките и софтуерното инженерство ги правите по време на цялото си пребиваване в софтуери под различни курсове и форми. Примерно имате курс по обектно ориентирано програмиране, там разбирате за ОП. Имате курс по баз данни, там се занимавате с баз данни. И JavaScript технологиите ги натрупвате в JS JavaScript модулите, които са JS Core, което е 4 месеца и JS Backend, което е да кажем също 4 месеца. 8 месеца учите технологии. Това е 2 месеца, значи това е 2 месеца, това е 4 месеца, това е минимум 8 месеца в JavaScript, плюс още 4 месеца HTML и CSS и може би след колко се получава 4, 10 след 18 месеца, т.е. след година и половина, може да започнете работа и след това да учите още около година и да се дипломирате или малко по-малко. Сега, не всички имат желание да се дипломират, аз ни го не карам. Основната задача на софтуерния университет е да започнем работа. Значи, какво ви препоръчвам аз, ако искате да занимавате с JavaScript, ами идвате ето тук, на softuni.bg, цъкате кандидатства и бутона, отивате в кандидатстването, избирате си в кой град ще посетите курса, избирате си в София, в момента има JavaScript и продължавате напред да се попълните някакви данни. И така нататък, в момента
Кандидатстването е отворено безплатно и нали, той е първият курс, знаете, че е безплатен. Той е в тези 7 града. София, Пловдив, Варна, Бургас, Русе, Стара Загора, Велико Търново. Това е към момента. Есента ще пуснем сигурно 40 града, защото сме сериозни. Така, оттам нататък иска да ви покажа това и всъщност колко време отнема обучението за JavaScript програмист. Това е около 2 месеца. Programming Basics, прех това са го щупили. Тех модула съдържа курсовете Programming Fundamentals и софтуерни технологии. Това е 4 месеца и след това да кажем поемате в JavaScript професията. 4 месеца изкарвате основи на JavaScript, по-напреднали неща за напреднали в JavaScript и JavaScript приложения, където тук в момента учим React.js. След това вашите JS Web модула, където учите Express.js и Node.js, учите Angular 2 и учите React.js. Това са курсовете. Тоест тук вече не е MinStack, а е JavaScript Backend програмиране или JavaScript Web програмиране. Така са окръстили. Разбира се, трябва да научите HTML, CSS и малко WordPress сме сложили, защото фронтендерите е хубаво да имат понятие от CMS системи. Долу-горе това са основните дисциплини. За да завършите, вие са ви необходими, ето тук има една кредитна система, значи това е Programming Basics първия модул, след това минавате през Tech модула и след това професионалните модули, избираш една от професията, тук говорим за JavaScript. Колко време отнема? Ами до започване на работа, някъде година, година и половина е нормалното след старта да започнете работа и почнете да изкарате пари, да си плащате сами нали, обученията. Оттам нататък до дипломирането и завършването на университета и да станете така печен junior developer, защото повече не може, ще ви отнеме още половина на година. Ако искате, може допълнително, тук има ни кредит, истории, не искам да влизам в детайли. Ако искате допълнително, може да влезете в университетите партньори. Всъщност това са фирмите, които ще ви назначат на работа. Много са, след кота се почва работа, стига да научите това, което учите. Много важно, обръщам внимание, да научите това, което ви е дадено. Тоест, да имате оценка поне 5. На тези хора с лекота им намираме курсове. Оттам нататък, за да завършите, ви трябват и други модули. Иска да ви покажа те наречените университети партньори. Тоест, ако мама и тати искат диплома, може да се запишете, например, в, да кажем, в те наречения телекомуникационен колеж и да си вземете ето тези дисциплини, които не са много сложни и са смислени. Примерно Linux администрация, пък Oracle, пък WebSphere, пък Windows администрация, пък Cisco, пък бази данни. Още много хубави неща. Математиката е само две математики има. И това нещо е държавна поръчка. Струва някакви символични пари, колко беше 255 лева на семестър. Получавате карта за транспорта, получавате общежитие. Да, всички получават общежитие, защото имат много. Получавате, т.е. къде да живеете, получавате достъп до студентските столове, какво да едете и как да се придвижвате. И това на символична цена. Така че, ако искате, може се запишете и за, освен за професия и работа, която се създава от софтуни, може да се запишете и за държавна диплома, която пък може да ви трябва. Примерно аз имам държавна диплома, не се срамувам от това, но не мисля, че ми е дала професия и работа. Нали? Това са просто различни посоки на развитие. Так, какво още иска да ви кажа? Значи имаме entry модул 2 месеца, tech модул още 4 месеца, оттам нататък избирате специалност и ако изберете JavaScript, имате още 3 модула по 4 месеца, т.е. една година след това нещо. За около година и половина може да станете JavaScript developer, ако се справите. За да се справите, би трябвало да имате това да ви е основното нещо в живота, т.е. през това време да се занимавате само с програмиране, т.е. здраво. Ако искате междувременно да работите на full time, отделете си 4-5 години. Ако искате да работите full time, да ходите да учите в технически университет и да гледате две лица, ами няма стари. Просто трябва приоритети. Така че нашата професия е трудна, нашата професия е обемна и е добре платена. Долу-горе това иска да ви дам като послание. Сега оставам за вашите въпроси. Вярвам, че е имало въпроси, докато си говорим тук. Така че аз ще вляза, не избрах правилното нещо, ще вляза в файла, където моята колежка ми записва въпроси. Тук пише Живко Граматиков,
May the fork be with you в нашия ум. Това е някаква глупост, с която не я разбрах, няма и не е въпрос. Така, Милен Георгиев, на коя дата от месец май, в колко часа ще проведе първата лекция от курса Programming Basics на JavaScript? Те да знам, бе, четете, това би трябвало да е някъде написано. Значи даваме кандидатство. Избираме София. Аз не го наричам лекция. Избираме JavaScript и пише 20 май 2007 година. 20 май, да го показваме кога е. 20 май е ето това, селото. От колко часа? Ами, зависи. Не знам, може да е от 10, може да е от 2, може и да е от 6. Според свободността на учебните зали, обикновено процесът е такъв. Вие кандидатствате, след това първата стъпка е кандидатстване, след това има едно одобрение, след това има изборна група и след това има учебни занятия. И след това има разни домашни и най-накрая има изпит. И след изпита има класиране и записване за модул. Долу-горе, не знам дали добре го обясних, но това са нещата. Значи, тук сте на кандидатстване, следва да ви одобрят. Обикновено има места и одобряваме всички, но не винаги. Някой път, ако няма места, може да не ги одобрим всички. Оттам нататък, къде ще се проведе в сградата на Софтуни? В София, на улица Тимтява, добре известно място, хубаво, на метро, удобно, добре обзаведено и така нататък. Какво друго питаше колегата? Питаше на коя дата са, на 20 май, в колко часа, не знаем на колко часа, ще разберете по-късно, в момента просто не знам. Няма как да ви кажа, освен да пробвам в календара да цъкна и да се опитам да го намеря. Много е трудно да разбера, защото вече сме голяма компания с много курсове, около 40 курса вървят паралелно в 7 учебни зали постоянно. Така че ми е малко сложно да ви кажа, но дайте да видим. На 20 май, ето тук какво има, day, и ми трябва 20 май. Programming Basics е в едната зала, децата са в другата зала, Programming Basics в майската група и така нататък. И тук не са уточнени кое е JavaScript-а. Тоест, може да е това, може да е вечерна, в един от трите слота. Не мога да ви кажа. Но като гледам, започва една група, ето тук, нова, майска, втора група, трета група, четвърта група, пета група и другите са априлските и някакви други курсове. Шеста група. Значи 6 групи, ами най-вероятно ще може да си избирате в коя от тези 6 групи да попаднете, като местата за сутрешната очевидно ще са по-малко от останалите и който свари, превари. Това е положението. Добре, отговорих на този въпрос. Продължаваме. Тук няма много въпроси, значи ще може да спя тая вечер. Така, здравей, какво ти е мнението за Минстех, частност бекенд програмиране с Експрес и Монго, завърших софтуер технологии, правих проект Експрес.js, направих същия проект с ASP.NET MVC, Експрес много ми хареса. Така, има ли търсене от нас? Да, определено има търсене. За Минстех има търсене. Вижте сега. Ще се върна на ето този слайд. Значи, човек, ти трябва да научиш тези неща. Научиш ли се да програмираш, за което си тръгнал по този път и алгоритмичното мислене си го направил? Научиш ли основите на компютърните науки и софтуерното инженерство, т.е. да изкараш един курс по ОП и функционално програмиране, да изкараш неща свързани с бази данни, с уеб програмирането и така нататък, така нататък. И да овладееш част от технологиите, т.е. ти имаш част от това, вече познавайки малко експрес, имайки и част от това, част от това и малка част от това, все пак в тех модула с доста неща се запознахме, там REST, Ajax, пък и малко ОП, пък и малко сервер сайт и клиент сайт и остава да почнеш работа и да трупаш опит. Сега малко ти е рано, но има ли търсене от нас? Разбира се, че има търсене от нас. Отиваш в един сайт за работа и просто пишеш Node.js и виждаш има ли търсене. Аз ти гарантирам, че търсене има долу. Има долу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 на първа страница. Търси се.
Сега тук обикновено ги комбинират и с PHP, с React, за 100, за 1900 път да кажа, че няма значение езика за програмиране, ти просто ставаш програмист и дали ще пишеш на PHP или на JavaScript, няма голямо значение, и ако си добър девелопер, ще му е с лекота да прехвърлиш, но все пак, ето ти една позиция като за тебе, фронтенд девелопер, иска добре да знаеш JavaScript, да разбираш от jQuery и от Angular, малко HTML и CSS. Тоест, да разбираш малко от RESTful API принципите, малко от Node.js и така нататък. Сега юнит тестове, това го учим. Средния курс JavaScript Advanced, Java методологии, малко се учи, ще го има в Teamwork курса, Git, разбира се, учим и ползваме и т.н. т.н. Общо взето, ето ви една примерна фирма, която може да те наеме. Добре, да отговорим и на другите колеги. На ПК му отговорихме. Борислав Попов, JS Web или JS Core? Какво означава JS Web или JS Core? Значи препоръчвам първо това, второ това в този ред. Ако това бе е въпроса, това препоръчвам. Защо? Защото в JS Web се приема, че ти вече знаеш JavaScript, знаеш условието, абе има dependency. Просто не го прави наобратно. На всички препоръчвам тех модула да го минат, защото той ме запознава, и на всички препоръчвам да се научат да програмират добре. Какво означава това? Това означава на приемния изпит в софтуерния университет да имаш минимум 500 и за предпочитане 600 точки. Всеки, който ги няма тези точки, той просто не се е научил още да коди, ще има безкрайно много трудности, ще псува, ще мрънка, че му е трудно и т.н. Миро Желчев или Желещиев. Съжалявам. Както е, Миро, каква е причината според те фирмите за завиша значителни изискванията дори и за стажант? Защото има такива хора. Без да се обиждаш, но по мое наблюдение от как съществува софтуни, пазара са наляз много кандидат програмисти, които са били бармани, сервитьори, общи работници и така нататък. И точно поради тая причина фирмите се завишиха изискванията. Не. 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 Не е по тази причина. Първо. Второ, тези хорица, които са били бармани, сервитьори, общи работници, ако те имат оценка поне 5, без никакъв проблем им намираме работа. За съжаление, това са едни 15-20% от всички студенти, които учат в софтуни, които са 15-20% от всички, които са взели предния изпит. Защото от 2000 човека на входа, 20% се вземат приемни изпити студенти и 20% от тях са добри. Това е положението. И всъщност те с лекота почват работа. Защо фирмите си завишиха изискванията? Ами, защото има по-добра конкуренция. Защото софтуерните академии като софтуни и Телерик изпращат добре подготвени хора, които са изкарали 2 или 3 години при нас. Защо да вземат някой, който е чувал за Ford Cycle и е учил 2 месеца, като могат да вземат някой, който е писал Angular 2 приложения и Web с бази данни и фронтенд приложения и малко на PHP и е правил сервер сайт и е работил с Express с Node.js и това го е учил 3 години и е направил 12 проекта. Ти ако си работодател, кого ще вземеш? Така че това е. Така, допреди софтуни, мои приятели казват, че с елементарни познания, разбирай, слиша Programming Base, са си намерили работа. Да, 92-а година така беше, да, 2002-а година така беше. При това те са избрали в коя фирма да работят, а не тях да ги избират. Да, така беше. Защо? Ами, пазар. Вижте сега. Ако в България, примерно, същото е с много неща. Вижте, примерно, на времето да имаш кола беше страшна работа. Ти работиш цял живот да си вземеш кола. В момента кола има всеки. Еми, значи, се занижили изискванията за това колко усилия трябва да положиш, за да имаш кола. Просто колите са ефтини, достъпни и всеки. По същия начин. Просто нещата се променят. Любимия език ми е JavaScript, мисля се развива. Ами да, страхотно мило. Така че, няма как да обвиняваш нас или някой друг. Тоест, в крайна сметка е за добро. Увеличава се пазара, увеличава се всичко. Ти искаш по-мързеливо да започнеш работа, нали? Едва ли не да научиш какво е Ford Cycle и да можеш да въртиш двоен
вложен цикъл и в този момент да те вземат на работа. Ами не, няма да те вземат на работа. Защо? Защото има хора, които могат повече от теб. Това е свободен пазар. Това е положението и това е световен мащаб. Защо? Ами защото информацията просто стана много. На времето нямаше курс по програмиране. Просто нямаше. Ако искаш да научиш Java, отиваш да намираш една книга от Amazon, четеш 3 месеца и това е. Сега има 600 курса за Java. Безплатни по интернет, платени в малки групи, големи групи, софтуерни академии. Така че просто се промени екосистемата и не сме ни... не знам дали сме, може би не сме част от виновниците, но не сме основния и единствения. Теодор Димитров, имам въпрос относно IT кадрите в България и свободните позиции. След като над 90% от курсисти, които завършват, се намират работа като програмисти, обръщам внимание, които завършват, защото не всички завършват и не са болшинства те, които завършват, така, а това са хиляди всяка година, силните академии като софтуерни инженеринг, да, така е, хиляди са, а от вузовите фирмите ги вземат от първи, втори курс, няма ли в един момент намират на работа в IT бранша, като джуниор програмист да е почти невъзможност? Отговорът е твърдо не. Защо? Защото нуждите в световен мащаб прогресивно се увеличават. Тоест, ако имаме търсене и такова, имаме предлагане, което също расте, но расте по-бавно и ето това с времето се увеличава. Тоест, продължава да расте липсата на кадри. Ако примерно 2002 година са липсвали, не знам, 10 000 човека, то сега липсват милиони вече. Така че не се притеснявай, все още роботите не пишат код, все още роботи не заместват програмиста и програмиста ще е една от последните професии, която ще бъде изместена от роботи или ще бъде загубена. По-скоро адвокатите ще си загубят работата, по-скоро шофьорите, таксиджиите и т.д. Така, Петър Неделчев, в Русе може ли да има добра реализация за фронт-енд девелопър? Да, разбира се, пълно е с фирми, и не са толкова много, не са хиляди фирми, на 20-30 фирми, но това. Малка шегичка. Така че пробвай, като фронт-енд JavaScript девелопър, имай предвид, че имаме, ако говорим за първото, шанса да се намериш работи е 5 пъти по-малък, отколкото за второто. И тук е, т.е. ако владееш тези неща или владееш якая JavaScript или Full Stack, тук шанса е най-голям. И отнема, разбира се, много повече време. Така, малко шегиншка. Вярно ли, че jQuery прави програмисти тъпи? Ами, има такива слухове, защото твърде много улеснява работа, но jQuery излиза от практика. Примерно, ако ползваш Angular, не ползваш jQuery. Ако ползваш React, не ползваш jQuery. Т.е. jQuery е за по-обикновените, по-простите сайтчета, които разчитат предимно на сервер сайт за рендиране на логиката и по-малко на client сайт. Тоест, силните фронт-енд фреймворци, които правят джиджави, така кажем, модерни, гъвкави такива приложения в браузъра, обикновено не ползват jQuery. Тоест, jQuery е застаряваща технология, която предстои да се пенсионира, но все още не се случва. Така, какво следва след JavaScript? Следва да си намериш работа и да бачкаш. Не знам точно въпроса. Общо заето, ако говориш за софтуни, аз съм го показал какво следва. Пътя на студента е ето този, най-общо казано, и по-в големи детайли, като влезем на обучение софтуерно инженерство. Значи започваме с Programming Basics, след това технологиите и след това JS Core, JavaScript Web, Web Basics. Какво следва след това? Ами, може да изкарате отворените курсове, които са много, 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 много и до момента 30 000 души са се записали за тях. Те са наистина много. Е, сега предстои Python, предстои Deep Learning за невронни мрежи, Magento за e-commerce, Node.js и Express, Arduino за IoT разработка и контролери, embedded системи, Symfony за PHP, серверна разработка, Linux за системни администратори, HTML5 за фронтенд, MySQL за бази данни, структури от данни, след това ще има алгоритми. Това за учители е друг курс отделен, Microbit академията за деца и така нататък, така нататък. И тук, ако ги разгледате, много са. Просто наистина говорим тук за стотици курсове, като някои от тях са безплатни, някои от тях са платени. Това са някакви стари курсове, които сме водили във времето.
Така че може би това е отговора, какво следва след JavaScript. Следват много, много, много курсове и най-вече работа и добра заплата. Андрей Орнаджиев. Не хвана в началото, не знам колко ме е адекватен въпроса, но Минстекът не го виждам в програмата, преди го имаше. Така, отговарям. Минстека преди беше в програмата на софтуни. Обаче, JavaScript Backend технологиите в началото, преди 3 години, JavaScript Backend беше равно на това. Преди 3 години. След това лека по лека се появи това. След това лека по лека се появи и това. И в момента Full Stack JavaScript девелоперите ползват един от тези три стекове, па има и други даже. И затова Mean Stack-а беше прекръстен по друг начин, беше прекръстен на JavaScript Web. Това е Mean Stack. Ето този модул. И беше променен. Express.js Fundamentals, това е курс, който занимава с Node.js и с Express. Angular 2, учим Angular 2, може би най-търсения фронтенд фреймворк на JavaScript в момента. И учим React. Това са трите курса, които ще бъдат в тая професия. В допълнение с другите три, след тези 6 курса, ако можете да програмирате, ще можете да програмирате и добре на JavaScript и да имате добра базова основа за JavaScript разработка, както client side с ето тези, това е фронтенд, това е фронтенд, това е всъщност фундамент, това е фронтенд, това е фронтенд и това е фронтенд и това е бекенд. Чакайте, защо бекенда са по-малко? Ами защото просто там обем е по-малък и се търси по-малко. И така, това е въпроса и не е глупав, съвсем на място е. Виждам единствено в отворените курсове Node.js. Не, вижте това, в този курс, който е за Express, се включва и нова. Ето тук Express.js Fundamentals. Не съм гледал. End-to-end JavaScript приложения с Node.js и Express.js и client-server архитектура и такива неща. Това е, ето може да видите долу-горе какво представлява. Това си е сериозен така курс, който има за web сервери, за Node.js, за асинхронната разработка с Express и отваряне там на сокети, отговаряне на HTTP заявките, работа с тулове като NPM, Guild, Yeoman, Bower, Grunt и т.н. разни модули, deployment, стримове, работа с Mongo и Mongoose, Express.js, View Engine, тему, различните му и така нататък, така нататък, и след това имаме изпит. Така че това е един сериозен курс. Добре, продължаваме нататък. Боряна Петкова, може ли линка за Program Basics с JavaScript? Не го виждам, съжалявам. Вижте, няма още линк за това нещо. Отиваме на кандидатстве. Боряна, избираме София, където може да учим присъствено или онлайн, и може да си изберем JavaScript. Ето. Това е на softuni.bg/apply. Така. Александър Танев, какъв хост би използвал за web девелопърско портфолио? Ами няма никакво значение. Да кажем Heroku като много класическо. Ако съм. Аз лично ползвам Superhosting, честно казвам, и WordPress. Значи, пишеш ще WordPress, портфолио, тема, избирате си една темичка за портфолио, ето тук примерно има някакви такива, и инсталирате си я, примерно ето тук, купувате си един хостинг за 2-3 лева от Superhosting или от друго място и си цъкате портфолиото. Ето ви, сега web портфолио, тук са някакви други портфолия, но да кажем, ето това може да ти е примерче за портфолио. Ето ти. Work, About. Вижте, това си изглежда готинко. Нали? И са и тук си слагаш единия проект, втория проект, третия проект. About, тук си слагаш CV-то, да кажем. Тук си слагаш блога, някакви статики и така нататък. И в шопа. Така ли. Не искам да занимавам. Така че аз лично бих ползвал WordPress, честно казано. Причината е, че искам да... Какво стана тук, бе? Това бе работи още. Ах, Inception ще получим. И така. И аз искам да ми е лесно, затова ползвам WordPress. Много е добро. Мога да ви препоръчам WordPress курса. Ето този.
абсолютно безплатно може да си гледате видеята и да си запознаете с WordPress платформата и да си направите сами това нещо. Портфолиото. Александър Таневкъв, така. И Лиан Стефан, съжалявам, не е по темата, има ли нещо след Web Basic, защото ми хареса да занимавам с WordPress, научих основите му, има ли друго? Отговорът е, Лиан, че колегата Марио Пешев, който е един от така добрите на световно ниво WordPress разработчици, рано или късно ще направи WordPress for Developers, сериозен курс, където очакваме по-надълбоко да навлезем, иначе друг план нямаме. Кога ще се случи това? Ами някъде лято. Така, Димитър Тошевски, здравей, че сте провеждали скоро отворен курс по JavaScript, базиран на Frontend, React, Angular и така нататък. Отговорът е, Димитър, React и Angular, те са в ето тези професионални модули или курсове от основната програма. Ето ги. Angular и React. Това нещо започва май месец. Това е юни, това е юли. Ориентировъчно. Може да се запишеш за целия модул, стига да можеш да програмираш. Ако не можеш да програмираш, няма да те приемем. Препоръчително е да си кадрал JS Core. Сега, много е сладко някой да ви каже, ела, запиши се на курс по Angular и ще почнеш работа. Това е една огромна измама. Не го правете. Не се записвайте на курс преди да се научите да програмирате. Значи, трябва да се научите да програмирате. Трябва да научите JavaScript на ниво, с ето тези трети курса, и тогава да минете към тела. Просто тук, за да го научите това нещо, ви трябва една година. Ако карате едномесечния курс, който учите само това, той приема, че тези ги знаете, той приема и че знаете да програмирате и знаете ето тези два курса. Просто така е устроена програмата при нас. Така че, курс по Angular, ако си начинаеш, няма как да го научиш, то просто невъзможно. Ако не си начинаеш, да, за месец, два може да се научи. Така. Java срещу C Sharp. Ами, Java се търси повече, плаща се повече, по-неприятно е записане, C Sharp е по-готин, по-приятен език, поне според мене, по-съвременен, по-хубаво направен, по-добре развит, но може би се търси малко по-малко, или може би по-равно. Аз лично предпочитам C Sharp. Ако аз имам право на избор, ще избера C Sharp. Ако искам да имам добре платена работа и дълги години да си я карам, бих избрал Java. Така, възрастта пророк ли е в записване в академията? Ми зависи за това възраст говорим. Ако е 30-35 години, не е проблем. Ако говорим за 50-60 години, ами проблем е. Да, вече човек почва да схваща по-бавно, да мисли по-бавно, да учи по-бавно и след това и фирмите трудно ще наемат човек над 40 години. Случва се, но е трудно. Дилян Димо. Уместно комбиниране на учене в технически университет, също време изкарване на онлайн вашите отворени курсове, свързани с фронтенд. Ами, гледай сега, Дилян, зависи за какво ще правиш. Значи ти трябва да имаш приоритети. Имай предвид, че технически университет ще ти губят много време. Според мен запиши ги заедно. Виж разликата и най-вероятно сам ще се откажеш от техническия или просто ще укараш за едната тройка, защото той друга стойност няма ти даде, освен някаква измислена диплома, която няма ти помогне да почнеш работа. Така че, зависи какво искаш. Просто зависи какво искаш. Ако искаш да почнеш работа, наблегни на курсовете. Отворени курсове не ти препоръчвам. Препоръчвам ти, ама те са допълнителни. Значи препоръчвам ти основната програма. Свързани с Frontend, да, изкарай HTML, изкарай WordPress, това е добър старт, след това запиши основната програма и изкарай JS Core. В момента пътя ти като фронтендър е следния. Изкарваш ето това. Безплатно. Изкарваш тех модула, паралелно можеш да изкараш HTML курса и WordPress курса и след това се насочи към тая JavaScript специалност. Просто зависи какво наричаш фронтенд. Нали? Ако го наричаш цъкане на ниво сайта Gia, нали? Сайта Gia, тогава HTML, CSS, WordPress, дара, още малко там 2-3 туториала в интернет, може да почнеш пада е работа. Ако говорим за хардкор програмист, еми препоръчвам ти целият трак от ето тези 6 курса, които са предхождани от другите няколко.
Всъщност Web Basics модула, той е задължителен за професиите, обаче ние го предлагаме това като отворен курс. Тоест, това може да се запише всеки отворен курс и това може да се запише всеки като отворен курс. Даже в момента тече записване за HTML. Той е същия курс, просто се отваря за публиката навън. Причината да го отваряме е, че няма dependency. Тоест, може начинаеш да се запише. Ето тук не може начинаеш да се запише. Отваряли сме такива курсове и хората пищят, ох, много ми е трудно, как бързате, дъра-дъра, пищят. Света, връщаме им парите, там татък, неприятна история. Така, Стоян, господин, након награждаен с сертификат след приемния изпит, кога се провежда? Отговора е 3 пъти на година и получавате имейл с покана за това нещо. Това е отговора. Ориентировачно лятото, може би някъде юли, август, не, юли месец. Ще бъде следващо. Имах предвид, кое ще замести JavaScript. Иначе гледам всеки възможен курс, като имам време. Кое ще замести JavaScript ли? Не знам кое ще замести JavaScript. В момента има тенденция JavaScript да става най-ползвания език в света. Не знам дали нещо ще го замести, може би не, може би някоя по-нова версия на JavaScript, така нататък. Късно ли на 30 години да станеш програмист? Категорично не, съвсем нормално е, 30 години не е късно. Сега, 39, може би вече е на по-проблемно. Винаги давам пример с колегата от Търновската опера. Той работеше в театъра, музикант. Така че на 36 години софтуни програмист. Тя скаше ме човека. А, тук даже има възраст в програмирането. Явно този въпрос са го правили. Дъра-дъра-дъра. От 30. Само, че тук не съм отговарял аз. Ами, имали сме хора над 35 към 40 така, които успешно са ставали програмисти, но 30 не е късно. Не, никакъв случай. Така, Илиан Стефанов, пак съм аз, видях, че ще има TechFest за WordPress, искам да участвам, може ли сайта да е безплатен хостинг и домейн или е задължително? Отговора е не, отговора е всичко може, няма тема, т.е. отговарям на Илиан. Първо, може да участваш в TechFest-а с WordPress сайт в категорията уебсайт. Може да е хоснато на хостинг и да има домени, това ще се увеличи, оцени по-силно, отколкото да дойдеш с един лаптоп и на localhost да покажеш локално някакъв сайт. Има ли поставена тема? Отговора е не. Може да направиш фирмен сайт, може да направиш сайт на организация, сайт на някаква инициатива, сайт на филм, сайт на животно, магазин или каквото си искаш. Христо Доров, Programming Basics Custom Deal ще има ли? Ще има, да, вероятно есента ще направим пак. Предполагам, че това е въпрос, защото малко е недонаписан до край. Есента, което означава октомври, ориентировачно. Алекс Цветанов, JavaScript бива ли изместена на другите вариации, TypeScript, CoffeeScript и т.н. бива надградена. Тя не е изместена. Вижте, TypeScript, като го компилираш, той става JavaScript. CoffeeScript, който отива, вече почива и става JavaScript. Сега защо казвам, че CoffeeScript почива? Защото Google и Microsoft, нали, избраха TypeScript. Angular 2, двойката, също избраха TypeScript. Но TypeScript е, как да кажа, все едно по-нова версия на JavaScript. Това нещо, TypeScript се транспилира, т.е. превежда се от един език на другия, нещо като компилация от език от високо ниво към език на високо ниво, по-прост, към JavaScript. Така че TypeScript е вариант на JavaScript и за изместване, не знам, просто TypeScript се ползва много, но не го измества, по-скоро дава улеснение. Някои фирми минават на TypeScript, пишат по-добър код, по-добър. По-лесен за поддръжка, т.н. Христо Доров. Някоя хубава платформа е език за роботика състезателно. Ами, вижте сега, най-масовата платформа тук е Arduino, а друга платформа масова е Raspberry Pi. Дали? Това са най-масовите платформи. Иначе от т.н. имате Microbit като платформа и т.н. Коя е хубава? Ами,
Най-хубави са масовите. Примерно Arduino е хубава платформа, защото за нея има толкова много туториали, видеа и т.н. Че просто може да се размажи. Така, Илян Стефанов, ще има ли други градове, други курсове в Русе, Programming Basics, освен C Sharp? Ами, не мога да кажа, вероятно за сега само C Sharp, защото е най-масов език. Живее в Русе, не мога да идвам в София, например HTML, WordPress, планирате ли? Отговорът е да, вероятно от есента. Значи, днеска пуснах една тема във форума, сега ще ви я покажа, форум софтуни, на тая тема. И сега ще успея да ти отговоря. Надявам се, много хора са... тя беше, мисля, че в общи приказки. Сега ще я намеря. Ари бе, общи приказки. Така. И тази тема беше за Facebook групите нещо беше. И там съм ви дал моята концепция. Какво се случва? А, околни общности. Ето за това говоря. Това ще го махна. Общности. Така. Всъщност, ето какво планираме по градовете. Мини курсове за уебсайтове с HTML, CSS и WordPress. Това е мини курс, ще бъде 4 занятия. Photoshop по градовете, дигитален маркетинг. Това са за сега нещата. Може би някой ден ще пуснем и някаква системна администрация и мрежи. Пак, но ще са въвеждащи курсове за запознаване с материята. Основният курс е в София. Така че, вярвам, че тук има някакви така... интерес към тези неща. И всъщност, да, ще има. Отговорът е да, ще има. Кога? Вероятно от есенния семестър. Йордан, здравейте, Наков, споделяте мнението за скала и функционалното програмиране? Не. Така, мнението ми е, че това е извращение и е хубаво за образователна цел, но не и за работа. За справка, отвори сайтовете за работа. Значи, как бихте сравнили скала с останалите езици, има ли почва в България? Отговора е няма, не се ползва и т.н. Справка, може си направиш и сам. Отиди в JOS.bg, напиши скала и ще видиш, че просто е смешка и не се търси. Практически не се търси. Тук имаме някакво... Какво става тук, бе? Аз да не съм написал нещо. Тук наистина ли има думата скала? А, скелабъл. Търсачката на JobsBG е щупена. Съжалявам, човек. Значи, може би ще търсим в Google обяви за работа. Пример ти давам. Обяви за работа Java. Нали? И гледаме 37 000 резултата. Ориентиров срочно. Обяви за работа скала. 110. Браво, бе. Java Scala Developer. Абе, явно и такова нещо се търси. Java or Scala, вижте, по принцип си е нишова технология. Очудвам се, че някой го търси това нещо. Scala. Значи не е нулево търсенето, но и не е голямо. Така че, какво да ви кажа? Бих научил Java, ако трябва да избирам. Но, ако знам Java, може да добавя Scala. В търсенето не е в топ 10 на най-търсените езици, така че това не е. Кога ще издадете новите книги? Ами, до месец ще са готови, на хартия ще ни трябват още 2 месеца, т.е. юни, юли, август. Някъде ще ги имаме на хартия. Така, говорим за тия книги, C Sharp, сега ще ви покая. Иначе, C Sharp Books of Tony.bg, тая книга по основи на програмирането, нали, тя си има направена си е готина. Тук е онлайн варианта, това ще го издадем на хартия. Това е книга към курса по основи на програмирането и си е доста сериозно направена. Ето тук е втората глава и вече доста хора над 20 души, около 30 души работим, много сериозно. Даже има хора, които се присъединиха към екипа на фултайм. Хари Иванов, моля, запиша JS Core преди 2 часа дистанционно и последния модул, където се учат азях, заявките присъствено. Ами да, просто записваш присъствено цялото и идваш само на третата част. Разликата в цените е толкова малка, че почти няма да я усетиш. Сега ще ви покажа софтуни, такси. Има всъщност разлика. Това е за един модул, това е за онлайн. Какво ви кажа? Някаква, освен да се пазариш за някаква отстъпка, т.е. да те запишат в това,
а пък да под нещо такова. Принципно нямаме смесено такова нещо. Трябва индивидуално някак си да се подходи. Може би трябва да допиташ на рецепцията. Ценко Ценов, защо Node.js не е толкова популярен в България? Поне според оферта за работа. Абе, популярен си. В смисъл в топ 4. Топ 4 в България са C Sharp, Java, JavaScript и PHP. Това категорично. На пето място е C++ и на 6 са вече мобилните, там Android, Node.js подобно. Освен Unity, друг за правене на игри да ми препоръчате. Ами, къде беше? Real Engine, Game Engine. Game Engine пишеш. Unity е най-популярния, разбира се. Така. Ксенко, не. Тук някой се е класирал, тия не съм ги чувал. Unreal Engine, да кажем. Unreal Engine. Той е много популярен, много сериозен, много як и се правят доста сложни игри на него, 3D силене. Сега Unity е много по-голям като екосистема и т.н. и е много по-общо, там може да се правят различни неща, но тук е такива неща. Той е open source това нещо и има бая неща в него. Така че това мога да ти препоръчвам. Не съм специалист по игри, честно казано, така че може би в някой форум за game development ще отговоря по-добре от мен. Така, Цветомир Николаев, чак сега се включваме въпрос. Какво смяташ за Angular 2? Смятам, че се търси е готино и че ще трябва да се учи. Също според теб близките години ще успее ли MongoDB да се наложи повече? Как смяташ? Отговорът е не. Не можеш да биеш и да накараш една банка на банка да ползва Mongo за core системите си, ако сте, нали, и по топ да стане. Защо? Ами защото просто зрелостта, инструментите и надежността на Oracle и така нататък и всичките му неща в финансовия сектор почти няма изместване, нали? Аз лично не харесвам по Mongo. Mongo е подходящо според мен за малки приложения, където нямаш сложна база, т.е. където имаш, нали, десетина таблички навързани. Защо? Ами има проблеми с репортинг, с много неща. Да, гъвкавост има смисъл, но малко е пресилена цялата тази истерия около NoSQL базата. Виждате ли, нормалните бази проблем, дъра-дъра, не е вярно. Впрочем, скоро почва курс по Express.js, записвайте се скоро. Кенов е лектор, да, Кенов е лектор и Кенов е добър на JavaScript-а, ще ви хареса. Определено препоръчвам. Тони Георгиев, какви езици са подходящи за хардуер? Ами, там нещата са повече хардуер и по-малко програмиране. В смисъл, програмиране на ниво Programming Basics, на ниво да можеш да правиш цикли, проста логика и така нататък е обзет достатъчно, иначе да кажем си C++, JavaScript също е подходящ за хардуер, колкото и странно да ви се струва. Има доста платформи, примерно IoT.js, ако напишем, и ще видим, ето ли, платформ в IoT.js, да кажем JavaScript, Cyclone, Device.js, това са вижте JavaScript върху в смисъл това са JavaScript фреймворци за IoT. Ето ви Циклон. Те някои са с инсталираш Циклон и казваш искам Arduino, дъра, и се конектваш и си пишеш на ето това са платформите. Arduino може да пишете, може да пишете на за Intel, за Galeon, за доста са наистина Raspberry, да видя. Разбира се, че има Raspberry. Това е платка. Може би има у Linuxino българското. Той има няколко български всъщност. Evi Device.js. Така че може да пишете и на JavaScript за микроконтролери. Иначе за хардуер, какво ви кажа? Аз предполагам, че имаш предвид IoT, Internet of Things и тези неща. Arduino-то, то се ползва собствен език Processing. Препоръчвам ти да не фокусираш върху език. Това е все едно, ако искам да стана добър шофьор, каква кола ще ми препоръчаш? Отговор е, няма връзка. Просто няма връзка. Може да станеш добър шофьор на Toyota и на Mercedes и на BMW и на Skoda дори. Няма връзка. Просто не е свързано. Така че езика и хардуера не са много свързани.
В хардуера това са неща, това са протоколи, това са концепции. Примерно, за да задвижиш един двигател, ти трябва да разбереш как работи електрониката, кога да му, как да сметнеш там широчинно импулсното моделиране. Това са тотално различни неща. Само погледни, нали, курса, нали, Embedded в софтуни, само погледни за какви неща става дума и колко малка част от това е програмирането. Само да... Как бе? Embedded Systems Development. Нещо объркахме. Погледни за какво става. Аналогови сигнали за концепцията за аналогови портове и цифроконтроли, за работа с електромотори, за сензори, светломери и така нататък, LCD, визуализации и така нататък, и така нататък. Това е толкова, толкова много неща имаш да учиш извън. Погледни за температурни сензори, за LCD, за комуникация. Ето го програмирането. Процесинг, обработка на данни и може би това. Три теми от един курс за контролери са всъщност това нещо. Оптоелектроника, цялата концепция за галванично разделяне на отделни нали, вериги, за да не ти изгаря, когато има токов удар, примерно и така нататък. За концепцията за аналогови сигнали, потенциометри, за pulse width modulation, за светодиоди, за генериране на сигнали, за управление на, на димери, какви ли не неща, за цифрови електроника. Значи имаш толкова много да учиш, което е извън езика за програмиране, че просто не ти е много удачен въпрос. Димитър Иванов, извън темата, ще има ли други курсове в Пловдив? Разбира се, че има в Пловдив. Имаме курсове на всеки 3 месеца, като основно правим основи на програмирането. Вероятно ще направим някакъв HTML и WordPress, вероятно ще направим някакъв Photoshop, но не съм сигурен, че този сезон, може би от есента, от октомври. От октомври очакваме едни 40 и нагоре града, т.е. сериозно ще се организираме и 3-4 различни заглавия като курсове, но това е план. Сега дали ще ни стигнат силите? Надявам се. Има ли такова нещо като OPL JavaScript? Разбира се, че има. JavaScript поддържа ECMAScript 6 класове и то класическо OOP поддържа с наследяване, с как да ти кажа, значи имаме класове, имаме конструктори, имаме клас експрешени, само че там наследяването е прототипно, имаме статични методи, имаме стандартните неща с екстендване, с екстендс, вижте, това е като Java, клас doc extends animal, чиста Java. Това нещо. Имаме концепцията за супер, т.е. извикване на base class, base конструктор, миксини, които ги няма в нефункционалните езици. Има и наследяване, има и полиморфизъм, има и какво ли не. Така че, да, има класическо OOP с наследяване, с полиморфизъм, с абстракция и т.н. и т.н. Има го. Има и ООП базирано на композиция на обекти, което е малко по-различно. Има и ООП базирано с модул паттерн, ревилинг модул паттерн, така да. Ганчо Мартек. Какво ниво на английски е нужно за програмиране? На първи, така, веднага отговарям. Ганчо ли се казваше? Какво ниво на програмиране? Гледай сега. Изваждаш един курс от софтуни. Примерно, да кажем, софтуерни технологии. И отваряш ето това нещо. Така. Изваждаш то пък. Как попадна в баш на това? Искам просто да покажа това нещо. Ако в ето този файл, това е само някакъв пример. Ако в ето този файл, само че контролът в 5, някой път не зарежда този онлайн дилъра. Ако ето този текст го разбираш тук, който е написан, това е нивото. Ако този текст не го разбираш, ами, рано ти е. Понаучи още малко английски, начин много има. Така че това е моето виждане. Или просто казано, начално ниво английски. Нали, те бяха там B1, B2, как бяха? English Levels Explained. Така, Levels Explained. Сега ще обясня. Значи, общо взето, ето това някъде, ниво е достатъчно. Това е препоръчително, достатъчно,
И тук вече е експерт, тук е си overqualified. Общо заето, pre-intermediate ниво е абсолютно достатъчно, за да може да се занимаваш с програмиране. Така, какво бихте препоръчали за човек на 24 години, който работи на пълен работен ден? Прекрасен въпрос, Ганчо. Бих препоръчал непременно да се запишеш ето тук и да видиш как се справиш. Първи вариант. Справяш се зле, не ти е интересно, чао, препоръчвам ти да се откажеш. Втори вариант, страшно ти е интересно, справяш се, отиваш на изпита, изкарваш 6-7 точки за 2 часа, тогава ти препоръчвам абсолютно категорично да изтеглиш заем или да събереш пари от... Тоест, ако имаш топ оценки, ето тук, топ оценки, тоест, exceptional резултат, плюс ти е интересно и усещаш отвътре, че това е твоята професия, тогава ти препоръчвам твърдо, вземи заем или от роднини, или намери начин да не работиш една година и си смени професията. Това ти препоръчвам. На 24 години едва ли взимаш някаква феноменално голяма заплата, за да има голям скок, нали, защото е нормално, нали, човек, който е менеджер на фирма за климатици, примерно, да взема 2500 лева и после му кажа, че първото му заплата ще е 800 и той какво стана? Как така? Ами така е, ти сменяш професията. Ако аз сега стана заварчик, няма да почна от 6000 лева заплата, нали? Ще почна от някаква по-ниска. Има ли желание да се смени професията? Това само ти може да отговориш. Само ти. Пак да кажа, препоръчвам ти. Мини първия курс. Кандидатствай. Безплатно. 0 лева. По всяко време може да се откаже. 0 лева. Безплатно. Изпита не е безплатен, за да няма екскурзианти и хора, ето ни губят времето, но ти до този момент ще решиш сериозен ли си или не, кефилите или не. Нашата кауза в софтуни на фундацията Софтуерен университет е всеки човек, който в България иска да започне да се занимава с програмиране, да пробва и да види дали наистина е за него. Защото мотивацията, ох, те как хубаво сладко плащат, нали, и как нищо не правили програмисти и само вземали заплатката, която е абсолютно лъжа, нали, не е правилната мотивация. Правилната мотивация е толкова много макефи да програмирам, толкова много макефи да се занимавам с технологии, че с радост ще отделя една година на живота си да се науча и след това ще работя с наслада една хубава професия. Най-прекият път до започване на работа е да изкараш Programming Basics. Ето това. Това ще отнеме около 2 месеца, ако сега се запишеш. И след 2 месеца ще имаш отговор на въпроса. Отиваш ли на там? Като най-прекият път е, разбира се, да изтеглиш един заем, да имаш от какво живееш или да се свиш по някакъв начин. И една година да се скъсаш задника от учене по 10, 12, 14 часа на ден. И най-прекия път може дори да ти и по-малко от година. Но около година е нормално. От приемния изпит. Другите пътища, ако ходиш на работа и не я напуснеш, нали, и то зависи каква ти е работа. Има хора, са на държавна работа и се чуят какво прави по цял ден, се решават задачи. И така им е изгодно. Нали. Но ако ти е сериозна работа и натварена, няма как да ги съчетаваш. Това сме го пробвали. Или има как, но просто ще завършиш за 4 години, не за една. И ще почнеш работа след 4 години или след 3. Така, със всеки ден софтуерът става по-голям, по-готин. Много се радвам. Добре, хубаво, не разбрах въпроса, Християн. Илиан Стефанов, скоро други стримове ще има ли, на какви теми? Ще има един за PHP, най-вероятно, и още един за TechFest. Това е, което планираме едните 2-3 седмици. От там нататък не съм планирал, може да предложите и ви някакви теми. Алекс Петков, защо Руби не е толкова популярен в България? Откъде да знам? Защо нямаме курс, защото нямаме преподавател, но ще имаме. Има един колега предвид, неочаквано се наложи да се прибере до родното си място, но за Руби ще има курс, не е популярен, да, по-малко се търси, по-малко хора го знаят и ако предложите, лектор ще направи курс. Но лектор трябва да е добър и да наистина да може да преподава и да знае Рубито и да има желание. Живко Желев. Добър вечер, въпросът ми е глупав. Не ми е интересно, ако ползвам Node.js за бекенд, има ли смисъл да се ползва PHP? Коя база данни върви с Node.js? Коя база данни върви с Node.js? Отговорът е много лесен. Това е MongoDB. Учим го в курсовете по бази данни и в други. Така, Node.js за бекенд на този въпрос.
Да, добра идея е. И има ли смисъл, ако ползваме Node.js, да ползваме PHP? Ами, отговорът е не. Все едно ползваш едновременно си Sharp и Java. Ползваш едното и двете. Димитър Мешев. Според теб PHP плюс база данни струва ли се научи голям фен? Ами, гледай сега, PHP плюс база данни, това е една от най-масово търсените технологии. Напиши JobsBG, напиши е тука PHP и MySQL и ще видиш какво става. Просто се съдират. Това е един от най-бързите пътища да станеш програмист, да научиш PHP и малко MySQL, само да го напишеш правилно. И ето виж за какво става дума. Тук става просто за десетки страници, 178 обяви. Като имайте предвид, че това, че са 178 обяви в този сайт, означава, че се търсят поне едни 500 човека към днешна дата. И те, ако се запълнят, ще се отворят още 500 позиции, защото фирмите само им дай кадърни хора. Защо ви казвам, че 500? Защото някои фирми биха наели и двама човека, и трима, и пет, ако има, първо. Второ, много фирми просто не пускат обяви, защото знаят, че няма хора. Но ако има, биха наели. Така че PHP плюс база данни, да, добра идея ли? Добра е, и това е всъщност ето този трак. Тук момент само да отворя. Обучение, софтуерно инженерство. Това е PHP трак. Значи това е PHP web разработка с JavaScript, разбира се, че ви трябва. И ви трябва това. Значи HTML, PHP и малко JavaScript. И преди това entry модула и tech модула, и за около година почвате работа си с лекота, ако се справите. Хълми Ходжов. Добра идея е да учим два езика паралелно, например C Sharp и Java. Да, добра идея. И просто единият ще е основен, другия ще е допълнителен. Специално C Sharp и Java са толкова близки, че все едно да учиш български и македонски. Много ще ти е близко и с лекота ще прехвърляш единия на другия. Евтимов, C Sharp или C++. Определено C Sharp, ако говорим за... Всъщност зависи за какъв искаш да станеш. Нали? C++ се плаща доста по-високо, но е много по-труден. Тоест усилията, ако това може да го научиш за една година добре, това може да го научиш за 3 години добре. Значи C++ просто е труден език. Търси се по-малко, но пък се плаща по-добре. Той е на пето място по търсене в България. Си Шарпа се търси много повече, по-лесно се учи, по-хубав език, по-приятен, по... Как да кажеш, сега по-хубав е спорна работа, нали? Някой харесва повече Шкода, отколкото Тойота, нали? Така че това е спорна работа. Георги Петров, ще бъде качен знаец ви, разбира се, ще качим винаги качваме. Драго Скрински, кога да изберем, как да изберем лаптоп за програмиране? Ох, хора, пак за 105. Предния път също нещо ме питаха. Значи, повтарям от предния път, какво да ви казах. Значи, лаптоп за програмиране. Лаптоп за програмиране. Първо. Две или четири ядрен процесор. Ако имаш пари, тогава препоръчвам i7, които по-мощните процесори. Второ. SSD диск. Диск абсолютно задължително. Ако нямаш SSD диск, просто това е лаптоп за програмиране, става точка. Забрави без SSD диск. Може да ползваш хибриден, може да имаш малък диск, 128 гигабайт или 120 гигабайт, но трябва да имаш. Ако нямаш SSD диск, ще псуваш и ще чакаш като идиот. И трето, 8 гигабайта RAM или повече. RAM или TD, не мога да напиша, или повече. Аз лично, ако имаш бюджет, хубава машина, Core i7, нали там някакъв хубав процесор на 3 GHz или нагоре, ако имаш пари, т.е. ако отделиш ни 1500 лева, примерно 256 GB SSD диск. Ако искаш още един диск, може да си купиш външен, голям, който е от въртящите се, така им там да се държиш филми, архиви и т.н. снимки. И ти трябва 16 гигабайта RAM. Това е recommended и това е някъде 1500 лева. 1500-1800 лева. Минимално за около 1000 Core i5.
Нещо такова, около 1000 лева, 800 хиляда ще струва това нещо, но става за програмиране. И 120 SSD и 16 RAM. Сега, т.е. 8 RAM. Под 8 не дейте и без SSD не дейте. Sorry, това е положението. Значи, SSD-то е много по-важно от процеса. SSD-то е по-важно от RAM-та. RAM-та е по-важно от процесора. Някои хора отиват и купуват процесор. Така. И последно, видеокарта няма значение. Има значение, ако ще играете игри, ако ще програмирате, просто няма значение, не дейте да давате пари за видеокарта и така нататък. Това е по този въпрос, за съжаление, всеки път го задавате. Така. Илян Стефанов, за WordPress стрим ще правите ли, защо обяснявате добре и ми е интересно да говорите. Значи за WordPress човек говорих цял курс, колко повече стрим да направя. Аз имам 40 часа говорене. Ето, работа с популярни теми. Оди гледай. Ето го. За WordPress. Цял курс, безплатно, 0 лева, без регистрация. Отиваш и гледаш. Какво повече, не виждам какво повече. Наистина. Така че, Илян, за WordPress вече водих цял курс. Показва го къде е. Калян Велинов, живея в Дарина, моля дистанционно да изкарам. Разбира се, поне 30 човека имаме, които живеят в Дания. Са се объркали, са отишли там, защото било безплатно образованието, хубава била тревата в Холандия и там татък, пък да са далеко от родителите, пък си изкарат хубав студентски живот, пък си мислят дори, че ще получат хубаво образование, което не е вярно в повечето случаи. Така че ти си поредният човек, който е видял, че в софтуерни образованието е много по-добре, отколкото в Дания. Говорим за програмиране, софтуерно инженерство и си поканен да си идваш един път, три пъти в годината за сесиите, си вземаш изпитите. Над 30 човека го правят. Така, може да питаш във форума, да се намериш или във Фейсбука, за да се намериш с други като тебе, които даже може там да пътувате заедно с самолети и така нататък. Те как го правят? Идва веднъж август месец, идва веднъж април месец, идва и веднъж там 3 пъти в годината за сесията и се взема 5 изпита в 5 поредни дни или там 3 изпита и се изкарва всичко. Така, Филип Йорданов. Не съм и не мога да разбера какво точно са методите, може ли някаква дефиниция. Метода е под програма, нещо като функция, която я викаш с някакви параметри и връща някакъв резултат. Може да погледнеш в ето този безплатен курс. Сега ще покажа обучение Programming Fundamentals и тук има Methods. Methods, ето. Ето това видео ти препоръчвам. Ето ти URL-а показах. Така че ще разбереш, Филип Йорданов. IP Иван, тех модула задължителен, ако не може да се кара паралелно с някои от професионалните. Отговор е да, задължителен е. С някои от професионалните не ти препоръчвам, защото няма ти стигне времето, но може да го караш заедно с HTML. И това е много типично. HTML има всеки месец. В смисъл на всеки 4 месеца. Всеки семестър. HTML плюс тех модул може да се изкара и това е добра комбинация. Или някои от изборните курсове. Заедно с професионалните модули, не, те са много тежки и хората се оплакват, че дори 12 часа да отделят, пак не им стига време. Светомирник, освен ако не се бориш за тройка, нали? Защото нормалните хора се борят за шестица и за 6+. Светомир Николаев, и още нещо, прямо PHP и C-Sharp, нещата на .NET MVC стават много по-лесни и по-готвени. Окей, да, съгласен съм. Накрачка съм се откажа напълно от PHP да се заблъскам здраво си Sharp, не си първия. Разбира се, всъщност най-много бивши девелопъри има от PHP. PHP парите или минават на Python, или минават на C-Sharp, или минават на нещо друго обикновено, а тръгват с PHP, защото било лесно, защото по инерция. Така, притесняваме, че отнеми доста време, се научи PHP проекти. Няма по-лесни и по-трудни. Значи, ако PHP проекти ги правиш на бламач, да, ще са ти лесни. Ако ги правиш с фреймворк, прямо Symfony или Laravel или нещо сериозно, тогава човек, научи се да програмираш. Дали е PHP или е друг език? Ето тези нещица тук, те са еднакви. Ето това, ако го овладееш, което е поне една година здраво бачкане, след това преминаването към нова година, към нова технология, ти 1-2 месеца и ставаш на прилично ниво. Така че няма никакво значение езика.
Иначе PHP наистина е по-малко бема знание, защото за C-Sharp трябва ти OOP, трябва ти дизайн патърни, трябва ти ORM, фреймворци. Неща, които в PHP, обзето, рядко. Какво мислиш за ServiceNow? Не съм ползвал ServiceNow. Може би трябва да се ориентирам или на моя съседя. Orange County Conventional. Какво е това? Това е някакъв... не знам, не съм ги ползвал. Intelligent Automation. Това са някакви хора, дето се занимават с Machine Learning. Ако е Machine Learning, най-вероятно има сериозно бъдеще, но аз лично нямам докосване до тях. Така, Мате Нейчев. Брат ми е мебелен дизайнер в Белгия, има интерес да... на курса, каза, че му омръзнал производство на дървени чучета за IKEA и се отглежда на 35 години. Не, изтървал ли е влака? Отново препоръчвам за него. Ето тук, кандидатствай. Нека да изкара един курс онлайн, нека да види колко бързо схваща. Това е, човек трябва да го усети. Значи, аз не мога да кажа ти дали ще станеш добър девелопер и за колко време. Но ти, ако изкараш курса, който ти дава trial, да пробваш. И се запалиш и кажеш, това е моето. Леле, напразно съм се живял живота до сега. Как не съм знаел, че мога да програмирам. И наистина се вдъхновиш, тогава става. Това, че на 35 години не е проблем, стига да схваща. Това е. Това мислиш за новия фичър Tuples в C-Sharp 7, а мисля, че много закъсняха. Страхотно е и трябва да се ползва и много всички скриптови езици. Това беше едно от нещата, в които JavaScript беше по-добър от C-Sharp, но за щастие C-Sharp наваксват и все по-се приближават до функционалността на C-Sharp. Алекс Светанов, на TechFest-а може да се участва с проект от Цифтонядата. Еми, формално няма ограничения, честно казано, но ще се радваме все пак да е направено нещо повече. Нали сега един и същ проект да обикаля всички състезания е хубаво, ако има развитие, т.е. имаш нещо, добавяш още, става по-добро, добавяш още и така да. Иначе може, формално няма ограничение, просто не може да те спрем. Плюс това, журито решава да дошъл на градията, не аз. Така че може и спокойно да се станеш шампион с тази проект в TechFest. Велко Георгиев, възможно ли се намеря стажантска работа като Java Developer в България за период от 2 месеца? Ами, за колко си учил преди това? Ако говорим, научаваш какво е програмиране след 2 месеца си стажар, абсурд. Абсолютен абсурд. Не е възможно. С 2 месеца учене, не, от нулата, не е възможно. Обаче, говорим, че 2 месеца ще инвестираш в търсене на работа, така разбираме въпроса. Да, ако преди това си учил една година, имаш хубави оценки, с лекота. Но с 2 месеца учене, абсурд. Не, прекалено малко е, може би с около година, така е мини 6 месеца, поне тех модула и си топ, някакъв exceptional. По всичко имаш, деца вика, за 2 часа от 6 си решаваш на всички изпити задачите и си минал ето тези двете, ама с отличие, нали? Може и тук има такива случаи и се намират работа. Принципно фирмите не ги искат на този етап, но има такива случаи. Така, има ли бъдеще Python в България, понеже не е много търсен? Да, има бъдеще. Python нараства като влияние за сметка на разни езици като Java и C-Sharp. Той има особено голямо значение за Machine Learning, Artificial Intelligence, Machine Intelligence, въобще тези неща. Нещата свързани с self-driving cars, те се правят основно върху Python и т.н. Но няма чак толкова голямо значение. Python е хубав език, търси се Django, например, сега ако отворим в JOS.bg, може би със сигурност е в топ 10, но не е в топ 5. Тоест между 5-та и 10-та позиция. Да, верно ли Python са? Аз да не го написах грешно. Python, грешно го написах. Ами, търси се са. В смисъл, в DevOps се ползва. Тоест, това е нещо средно професия между програмист и системен администратор. Ползва се и в Web Development. Тук най-вероятно търсят Python с Django и такива неща. Тук е Hadoop, тук е за Big Data. Значи Python се ползва за Big Data, ползва се за Artificial Intelligence и Machine Learning. Ползва се и за Web Development с разни джанглите и такива неща, така че да търси. Така,
Python или PHP е по-добър скриптов език? Ами отговорът е Python. Сега тук някакво се лъжим, PHP-то малко поизостава. Като търсене, PHP-то се търси повече, като вероятност, ако научиш PHP, по-лесно ще си намериш работа, факт. Но Python-а като език е по-добър. Просто по-хуи са му конструкциите, по-подредене, обектно ориентиране, по-структуране и т.н. Като PHP е процедурен език с някакви добавки за ООП. Така, Димитър Мешев, има ли възможност да се намери работа някъде непълнолетен? Разбира се, категорично да, Димитър Мешев. Ако можеш да програмираш, ако си добър, ако знаеш ето тези неща, с лекота, обади ми се, ще намеря работа без никакъв проблем. Да. Сега работил съм години наред с непълнолетни, наемал съм такива. Така че да, можеш да се намериш. Проблема е, че не може да работиш full time. Вероятно, защото сутрин ходиш на училище, след обед на работа, но има фирми, за които това не е проблема. Ако искаш, пиши ми едно лично съобщение, но ми пиши на какво ниво си. Ако си добър програмист, да. Ако си калпав програмист и знаеш до форците, няма да стане. Я да, в процес на обучение като програмист, задължително е търсенето на проект, който да вземе участие. Абсолютно категорично, да. Значи в софтуни как решаваме този въпрос? По време на всички тези проекти, ето тук имате проект и той влиза в портфолиото. След това да кажем, учиш JavaScript, ами тук имаш проект, тук имаш още един проект, тук имаш още един проект и тук имаш проект и ти излизаш с портфолио от 15 проекта, когато си завършиш това. Тук задължително имаш проект и с това завършваш курса, тук задължително имаш проект. И ти всъщност излизаш с портфолио и после като отиде на JOS.BG и тия ти кажат 5 години стаж, ти вече имаш едни 2 от софтуни. Але? Те не са professionals level, но са стаж. Тук някъде не знам дали ще намерим за, примерно за тая позиция. Ха, това е за някаква геймърска компания, бе. Изглежда от 2 до 5 години front-end development, или ти 2 години ги имаш от софтуни, почти 2 години. Имаш 10 проекта в портфолиото. Разбира се, ако си сериозен, не си от силните, не се скатаваш, защото много хора се скатават. Просто гонят там една тройка и това. Велко Георгиев, за въпроса с 2 месечния стаж, въпросът ми е, беше да ме вземат само 2 месеца. Всички фирми търсят дългосрочно. 2 месеца стаж, възможно е, да, но не е трудно. Работил съм като PHP Dev, завършил съм полувише, дъра-дъра, и сега съм една година през доказан стаж и ми сигурно ще вземат. Да, сигурно ще вземат, но фирмите търсят хора, които да работят дългосрочно. Значи, ако ще работиш само 2 месеца, сега колкото е да е некоректно, просто не им казвам. Защото иначе няма да вземат. В момента, в който кажеш, аз идвам да поработя малко и после ще си хоря, и те ще кажат, да бе, той таман ще го вкараме в проекта и ще почне да стане производителен и той ще иска да бяга. И ти, реално, ако искаш да работиш 2 месеца, ти мамиш фирмата. Всяка фирма, първия месец, тя ти плаща за да учиш, втория месец вече почваш да понавлизаш и в края на втория месец почваш да вършиш наистина работа и вече от третия месец си ефективен и почваш да си изкарваш заплата. Тоест, която и фирмата вземе за 2 месеца, тя е на загуба твърдо. И не би та взела, ако знае това нещо, така че не съм ти го казал аз, ама просто спести си това да им го кажеш. Замълчи си. Иначе няма да вземат. И така. И помисли, можеш ли повече от 2 месеца, защото 2 месеца е несериозно. Асен Киселов, защо не мога да кандидатствам за обяви за работа от софтуни? Ами не можеш да кандидатстваш, защото нямаш достатъчно кредити. И има изисквания за определени позиции. Ако имаш сертификат за Linux администратор, това е страхотно. Обърни се към кариерния център. Значи в софтуни има... къде беше, бе? Софтуни... Ами да, то всъщност официално няма. Значи пиши на контактите, кажи, абе имам сертификат, търси си работа, нали? Дайте да... И ще ти намерят. Значи имаме кариерен център. Мисля, че беше Careers at Softuni.bg, ама мога да излъжа. Може и да не е това.
Свържи се и кажи, имам сертификат, понапреднал съм с Linux, търся работа и най-вероятно ще успеем да ти намеря. Особено ако си добър, с лекота. Ако не си, не знам. Добре, има ли още въпроси? Я да видя тук. Нищо не успявам да видя. Излизат някакви неща, бе. Loading commands. Опа. Дрън-дрън. Basic, Старо Загора, Данома. Нямай няма, бе. Добре, страхотно. Колеги, благодаря ви, че се включихте, че слушахте. Надявам се да е било полезно и надявам се да запомните този слайд, че JavaScript Developer се става като първо станете Developer и четвърто научите JavaScript и JavaScript технологиите и трябва да се научите програмирате, да мислите алгоритмично и така нататък и така нататък. Това видео аз ще го кача в моя сайт в nakov.com, както и в YouTube канала на SoftUni, така че ще го видите скоро, както и тук във Facebook. Така че благодаря ви и пробвайте да станете девелопър, това става с записването в SoftUni или по друг начин. Разбира се, ние сме център на вселената, има и други начини, има и други академии, има и книги, има и туториали, има и онлайн. Така че инвестирайте в себе си, за да станете девелопъри и благодаря ви за включването, спирам ви стрима. Стоп!